4. Ерата на зараждане на живота. 5.8.4.1.667.5. Вас не трябва да ви смущава това, че нас ни наричат носители на живота. Ние сме способни да пренасеме живота и да го доставяме на планетите, но ние не донесохме със себе си живота на Орантия. Орантийският живот е уникален, той се зароди на тази планета. Тази сфера е свят за видоизменен живот, а целият възникващ живот беше формулиран от нас точно тук, на самата планета. И в цялата Сатания, даже в цялата Небадон, няма нито един свят с такъв живот като на Урантия. 5842667,6 преди 550 000, 000 години корпусът на носителите на живота се върна на Урантия. В сътрудничество с духовните и свръхфизически сили ние организирахме и внедрихме изначалните прототипи на живот в този свят и го поместихме в неговите. Гостоприемни води Чак до епохата на планетарния принц Калигастия целият планетарен живот, с изключение на извънпланетарните личности, води своето начало от три изначални, идентични и едновременни имплантации на морски живот. Тези три имплантации на живот бяха наречени Централна, или Евразийско-Африканска, Източна, или Австралоазийска, и Западна, включваща Гренландия и двете Америки. 5-8-4-3-668,1 преди 500 000, 000 години първобитната морска флора стабилно се укрепи на Орантия. Гренландия и арктическият масив на сушата, заедно с Северна и Южна Америка, започнаха своя дълъг и бавен дрейф в западно направление. Африка бавно се премести на юг, създавайки между себе си и майчинското тяло източно-западна падина, Средиземноморския басейн. Антарктика, Австралия и сушата, която показват Тихоокеанските острови, се отделиха на юг и изток и от тогава се отдалечиха на голямо разстояние. 5844668,2 ние имплантирахме примитивната форма на морски. Живот в защитените тропически заливи на централните морета на източно-западната пукнатина, образуваща се между раздалечаващите се континенти. Осъществявайки три имплантации на морски живот, Искахме да сме сигурни, че след разделянето на сушата плитководните морета на всеки огромен континент ще съдържат в себе си този живот. Предвиждахме, че в покъсната епоха на поява на наземен живот огромни океани ще разделят тези дрейфуващи маси суша. 5. Континенталният дрейф 5.8.5.1.668.3 Континенталният дрейф продължаваше. Под натиска на почти 3500 тона на квадратен сантиметър ядрото на Земята стана плътно и твърдо като стомана и вследствие на колосалното гравитационно свиване на голяма дълбочина то беше и до сега се остава разтопено. Температурата се повишава с приближаването към центъра на Земята, където тя е малко над температурата при повърхността на Слънцето. 5852668,4 външният слой Земна маса на дълбочина 1000. 600 км се състои основно от различни видове скали. Под тях са поплътните и тежки метали. Процесите на стопяване и високите температури на ранните и до атмосферните епохи водеха до това, че светът се намираше практически в течно състояние. Затова тежките метали потънаха дълбоко в дълбините на Земята. Тези от тях, които се срещат днес близо до повърхността, представляват отделения на древните вулкани, по-късните и мощни лъвови потоци и сравнително на отдавнашните отлагания на метеорити. 5853 668,5 дебелината на външната кора беше около 65 км. Тази външна кора лежеше непосредствено върху разтопено безалтово море с различна дебелина, подвижен слой разтопена лъва, удържан от високото налягане, но с неизменна тенденция да се устремява във всяка посока, за да компенсира планетарното налягане и така да стабилизира земната кора. 5854 668,6 континентите и днес продължават да плават по некристализиралото, смягчаващо ударите море от разтопен базалт. Ако не бяха тези предохранителни условия, силните земетресения. Буквално биха разнесли земята на части. Земетресенията се предизвикват не от вулкани, а от придвижването и изместването на твърдата горна кора. 585 намиращите се в земната кора слоеве лава, застивайки, образуват гранит. Средната плътност на Орантия е малко повече от 5,5 ,5 пъти по-голяма от плътността на водата, плътността на гранита по-малко от 3 пъти надвишава плътността на водата. Едрото на Земята е 12 пъти по-плътно от водата. 58566688 Морското дъно е по-плътно, отколкото земните маси, което задържа континентите над повърхността на водата. Когато изтласканото морско дъно се издигне над нивото на морето, се оказва, че то се състои основно от базалт, витлава, който е значително потежък от континенталния гранит. При това, ако материците не бяха полеки от океанското ложе, силата на тежеста би изтеглила края на океаните на сушата, но подобно явление не се наблюдава. 668,9 – теглото на океаните също е един от факторите за нарастващото налягане на морското ложе заедно с теглото на водния стълб по ниските, но сравнително по-тежки океански легла. Приблизително се уравновесяват от теглото на по-високите, но значително по-леки континенти. Но като тенденция всички континенти пълзят към океана. Налягането на континентите на нивото на океанското дъно е около 1,400 кг на квадратен сантиметр. Тоест такова би било налягането на континенталната маса, намираща се на височина 5000 м на квадратен сантиметр. Тази разлика в налягането и причина за плъзгането на континентите към океанското ложе. 5.8.5.8.669,1 – Слегането на океанското дъно в епохата до появата на Живота издигна твърдата континентална маса на такава височина, че нейното странично налягане доведе до плъзване на източните, западни и южни краища, полежащите отдолу слоеве полугастелава във водата на ображаващия Тихи океан. Толкова пълна компенсация на континенталното налягане позволи да се избегне широкият разлом на източното крайбрежие на древния азиатски континент. Но от тогава източната брегова линия надвисна над пропаста на съседните океански дълбини, заплашвайки да се плъзне във водния гроб. 6. Преходният период 5861-669,2 преди 450 000, 000 години се състоя преходът от Растителен към животински живот тази метаморфоза стана в плитководните, защитени тропически заливи и лагуни, разположени по продължение на бреговата линия на раздалечаващите се континенти. И този процес, всички фази на който бяха заложени в изначалните прототипи живот, протичаше постепенно. Съществуваха много промеждутъчни стадии между първобитните растителни форми и по-късните, добре оформени животински организми. До ден днешен са се запазили преходните плесенни гъбички, които е невъзможно да се причислят нито към растенията, нито към животните. 669,3, макар че може да се проследи еволюцията на растителния живот в животински, макар че са били намерени. Постепенно изменящи се редове растения и животни, последователно водещи от най-простите към най-сложните и развити организми, вие няма да можете да откриете такива съединителни звена нито между големите отдели в царството на животните, нито между висшите от дочовешките животински типове и първобитните хора от човешките раси. Така наричаните липсващи звена ще се останат липсващи по простата причина, че никога не са съществували. 5863 669,4 те не се образуват в резултат от постепенно натрупване на неголеми отклонения. Те се появяват като напълно сформирали се нови категории живот и се появяват внезапно. 5864 669,5 – внезапната поява на нови видове и различни категории живи организми е изцяло биологично и напълно естествено явление. С тези генетични мутации не е свързано нищо свръхестествено. 5,865669,6 при подходящо ниво на соленост на океана да се появи. Животински живот и да се позволи на солената вода да циркулира по телата на морските животни беше сравнително проста задача. Но след като океаните бяха свити и концентрацията на солта рязко нарасна, същите тези животни си изработиха способността да понижават съдържанието на солта в течността на своите тела, точно както организмите, научили се да живеят в прясна вода, са придобили способността да поддържат нужното ниво натриев хлорид в течностите на своето тяло с помощта на изкусни методи за задържане на солите. 58666666669,7 Изучаването на изкопаемия морски живот в скалите разкрива стремежа на тези примитивни организми да се приспособят към средата. Растенията и животните никога не прекратяват такива. Адаптационни експерименти Средата постоянно се изменя и живите организми винаги се опитват да се приспособят към нейните безкрайни колебания. 58676701 Физиологичното осигуряване и анатомичната структура на всяка нова категория живот са реакция спрямо действието на физически закони, но последващото снабдяване с разум е посвещение, изпълнявано от спомагателните духове на разума в зависимост от природните възможности на мозъка, които се осигуряват от чисто физически и еволюционни процеси. 58-68-6702 в течение на почти безкрайните цикли придобивания и загуби, адаптация и повторна адаптация всички живи организми извършват излитания и падания от една епоха в друга. Придобиващите космическо единство остават, а тези, на които това не се отдава, прекратяват съществуването си. 7. Геоложката летопис 5871670,3 Обширната група скални системи, съставляваща външната кора на света в зората на живота или епохата на протерозоя, по-настоящем се среща само на редки места по повърхността на Земята. Когато тя излиза изпод всички натрупвания от последващите епохи, в нея се откриват само в каменени останки от растителен и примитивен животински живот. Някои от тези най-древни потопени във водата породи са смесени с по-късни слоеве и понякога те съдържат каменелости на ранни форми на растителен живот, докато в най-горните слоеве понякога се срещат по-примитивни форми на древни морски животински организми. На много места тези най-древни напластени скални слоеве, съдържащи в себе си изкопаеми на ранен морски живот, както животински, така и растителен, могат да бъдат открити над по-древния, недиференциран камък. 5 8 7 2 сред изкопаемите от тази ера се срещат водорасли, приличащи на корали растения, примитивни протозоа и преходни организми от типа гъби. Но отсъствието на такива изкопаеми в слоевете на долните каменни слоеве не говори задължително за това, че по време на образуването на тези отлагания животът не е съществувал на други места. В продължение на тези древни епохи животът беше рядко явление и бавно се разпространяваше по повърхността на Земята. 5873670,5 по настоящем скалите от тази древна епоха са до повърхността на Земята или много близо до повърхността, покривайки около една осма част от днешната територия на сушата. Средната. Дълбочина на този преходен пласт най-древните слоеве от аечни. Слоеве е около 2,5 километра. На някои места такива системи древни породи достигат дълбочина 6,5 километра, но много слоеве, приписвани на тази епоха, се отнасят до по-късни периоди. 5-8, 7-4, 670,6 в Северна Америка този древен слой, носещ в себе си първобитни изкопаеми останки, излиза на повърхността на много места в източните централни и северни райони на Канада. Освен това тук е разположен промеждутечен източно-западен гребен от тази скала, който се простира от Пенсилвания и древния планински масив. Адирондък на запад през Мичиган, Уисконсин и Миннесота. Други гребени преминават от Ньюфаундленд до Алабама и от Аляска до Мексико. 58 7, 5, 670, 7. Скалите от тази епоха излизат на повърхността на много места, но най-лесно 6708 Обяснимо е образуването на тези от тях, които се намират в района на езерото Горно езеро, а също и в големия каньон на река Колорадо, където тези скали, съдържащи първобитни вкаменелости и съществуващи в няколко слоя, потвърждават катаклизмите и колебанията на повърхността в тези далечни времена. Този каменен слой, най-древният пласт кора, носещ в себе си изкопаеми, беше набръчкан, нагънат и по най-невъобразим начин усукан в резултат от земетресенията и ранната вулканична активност. Потоците лъва на тази епоха издигнаха към повърхността на земята голямо количество желязо, мед и улово. 5877670,9 рядко такива процеси се демонстрират с по-голяма графична нагледност, отколкото в долината Сейнт Круа в Уисконсин този район станаха 127 последователни изтечения на лава с последващо потопяване на сушата и последващо отлагане на скали. Макар че значителна част от горните скални отлагания и промеждутъчни лавови потоци днес отсъства и макар че долната част на тази система е погребана дълбоко в земята, на повърхността се намират около 65 или 70 от тези напластени страници от каменната книга на миналото. 5878671,1 в тези древни епохи, когато значителна част от сушата беше съвсем малко над нивото на морето, земята нееднократно се потопяваше и отново се издигаше. Кората на земята още едва встъпваше в по-късния период на относителна стабилизация. Вълнообразните движения, подеми и потопявания в началния период на континенталния дрейв, въздействаха върху частотата на периодическите потопявания на огромните земни маси. 57 и по време на тази епоха на примитивен морски живот обширни крайбрежни райони от континентите се спуснаха под нивото на морето на дълбочина от няколко метра до почти километър. Голямата част от по-ранния пясъчник и конгломерати представлява оттайчни натрупвания, образували се от тези древни брегове. Оттайчните скали от този древен пласт лежат непосредствено над тези слоеве, които са се формирали дълго преди възникването на живота, по време на появата на Световния океан. В някои от горните слоеве от тези промежуточни отлагания от скални наноси съдържат неголеми количества тъменшист или аспидни плочи, което говори за присъствието на органичен. Въглеродни свидетелстват за съществуването на предшествени цена. Тези форми растителен живот, които запълниха земята в течение на последващия въгленосен или каменовъглен период значителна част от мета в тези каменни слоеве е следствие от водни отлагания. Някакво количество мед се среща в пукнатините на по-древните скали и представлява концентрат, който се образува в застоелите блата, съществуващи покрай някои древни защитени брегове. Местонахожденията на желязна руда в Северна Америка и Европа са разположени в отлагания и вулканични разливи, лежащи отчасти в по-древните, наотайни скали и отчасти в по-късните, отложени скали, отнасящи се към преходните периоди на образуването на живот. – Тази ера е период на разпространение на живота във водната среда на света, морският живот се установи трайно на Урантия. Дъното на плитководните и просторни вътрешни морета постепенно се запълваше с обилна и пишна растителност, докато крайбрежните води изобилстваха с най-простите форми на животински живот. 587126715 цялото това повествование е нагледно изложено върху изкопаемите страници на огромната каменна книга, разказваща за събитията на отминалите дни. И страниците на тази гигантска биогеологична летопис непременно ще ви разкрият истината, стига само да се научите да ги толковате. Дъното на много морета се надигна днес на голяма височина и техните многовековни отлагания свидетелстват за борбата за съществуване в тези отдавнашни дни. Буквално верни са думите на вашия поет, заявил, и прахът, по който стъпваме, някога е бил жив. 58-7-1-3-671,6, представено от член на корпуса на носителите на живот на Орантия, по настоящен постоянно пребиваващ на планетата. Книгата Орантия. Документ 58 части съдържание документ 60. Документ 59. Ерата на морския животна. Орантия. 5901-672,1 В нашите представи историята на Урантия започна преди около 1 милиард години и обхваща 5 големи епохи. 5902-672,21 Ерата до появата на живота обхваща първите 450 милиона години, приблизително от времето, когато планетата достигна своите днешни размери и до появата на живота. Вашите учени наричат този период Архай или Архайска ера Бъра. 5903-672,32. Ерата на зараждане на живота продължава през следващите 150 милиона години. Тази епоха отделя ерата до появата на живота или ерата на катаклизмите от следващия период на по-развит морски живот. Тази епоха е позната на вашите изследователи като Протерозой или Алгонска ера Бъра. 5904 Ерата на морския живот обхваща следващите 250 милиона години и ви е позната като палеозой или палеозойска ера, бър. 5905 672,54. Ерата на ранния наземен живот продължава през следващите 100 милиона години и е известна като мезозой или мезозойска ера, бър. 5906 Ерата на млекопитаещите обхваща следващите 50 милиона години. Тази последна ера е известена като ценозой или неозойска ера, БРА. 5907 672,7. Така ерата на морския живот покрива около една четвърт от вашата планетарна история. Тя може да се подраздели на 6 продължителни периода, всеки от които се характеризира с определени еволюционни измествания, както в геоложката, така и в биологичната области. بدا벳 6728 В началото на тази епоха морското дъно, обширните континентални шелфове и многобройните плитки крайбрежни басейни се покриха с обилна растителност. Попростите и примитивни форми на животински живот, вече развити от предшестващите ги растителни организми и ранните животински организми, постепенно се разпространяваха по край обширните крайбрежия на различните континенти, изпълвайки многобройните вътрешни морета с примитивен морски живот доколкото тези древни организми като правило нямаха раковини, само малка част от тях се запазиха под формата на изкопаеми. Въпреки това всичко беше готово за. Създаването на началните глави на тази гигантска каменна книга, която съхранява в себе си летописа на живота, толкова методично записван в продължение на последващите епохи. 5909672,9 Североамериканският континент притежава изумителна колекция богатина в каменалости отлагания, обхващащи цялата ера на морски живот най-първите и древни пластове са отделени от най-късните слоеве на предшестващия период от обширни ерозионни отлагания, ясно разделящи тези два етапа на планетарна еволюция. Едно – морски живот в плиководните. Морета е епохата на трилобитите. 5911673,1 От зората на този период на относително спокойствие на земната повърхност животът беше ограничен от различните вътрешни морета и океанската брегова линия. Все още не съществуваше нито една форма на наземни организми. Примитивните морски животни се аклиматизираха добре и бяха готови за следващия етап на еволюцията. Амебите са типични оцелели организми от този начален стадий на развитие на животинския живот. Те се появиха към края на предидущия преходен период. 2, 673,2 преди 400 000, 000 години както растителният, така и животинският морски живот успешно се разпространиха по целия свят. Световният климат стана малко по-топъл и по-равномерен. Извършваше се всеобщо потопяване на морските брегове на различните континенти, особено Северна и Южна Америка. Появиха се нови океани и значително се разшириха по древните водни масиви. 5 9 растителността за първи път изпълзе на Земята и скоро. Направи значителен напредък в адаптацията към неморска среда на обитание. 594-673,4, внезапно и без образуване на промежуточни форми възникнаха първите многоплетъчни. Появиха се трилобитите, които в течение на много векове останаха преобладаващ вид на морската фауна. От гледна точка на морския живот настъпи епохата на трилобитите. 591-5673,5 в завършващия период от този времеви сегмент значителна част от Северна Америка и Европа излязоха изпод водата. Земната кора временно се стабилизира, планините, или по-скоро възвишенията, се издигнаха по край Атлантическото и Тихоокеанското крайбрежие, над островите Западна Индия и в южната част на Европа. Целият Карибски регион се издигна високо над нивото на морето. 5916673,6 преди 390 000, 000 години се извърши по-нататъчно издигане на сушата. В някои райони на Източна и Западна Америка и Западна Европа се срещат пластове отлагания от това време и това са най-древните камъни, съдържащи изкопаеми трилобити. Съществуваха много дълбоко врезали се в сушата пръстовидни заливи, в които се отлагаха тези съдържащи в каменелости скали. 59 след няколко милиона години Тихият океан започна да запълва американските континенти. Потопяването на Земята ставаше главно вследствие адаптацията на кората, макар че своя роля изиграли. Латералното разпространение на сушата или пълзенето на континентите. 5918673,8 преди 380 000, 000 години Азия започна да изплува, а другите континенти се издигаха за кратко. Но с развитието на тази епоха новоформиращият се Атлантически океан направи дълбоки нахлувания във всички съседни брегови линии. Северните Атлантически или Арктически морета в това време се съединиха с водите на Мексиканския залив. Когато това Южно море влезе в Апалачинската падина, неговите вълни се разбиваха на изток в планини, толкова високи, колкото Алпите, но по принцип континентите представляваха еднообразни неизменности, напълно лишени от каквато и да е живописност. 5919673,9 от депозити от този период се отнасят към 4 вида 5.9.1.1.0.673.10.1 конгломерати, материал, отложен около бреговата линия. 59111673,112. Песъчници, отлагания в плитководието, но на такива места, където вълните можеха да предотвратят отлагането на кал. 59112673,123. Глинести шисти, отлагания в по-дълбоките и спокойни води. 59113673.134 варовик, включително отлаганията на трилобитни. Раковини в дълбоките места. 1, 1, 4, 673,4 на 10 в изкопаемите трилобити от този период има както някои принципни сходства, така и ясно изразени различия. Ранните. Животни развили се върху основата на трите изначални имплантации на живот, притежаваха характерни различия, тези, които се появиха в западното полукълбо, бяха малко по-различни от онези на евразийската, австралоазиатската или австралоантарктическата група. 59115674,1 преди 370 000 -00 години стана обширно и почти пълно потопяване на Северна и Южна Америка, след които под водата отидоха Африка и Австралия. Само някои части на Северна Америка останаха над нивото на тези плитководни камбрийски морета. След 5 милиона години моретата отстъпиха пред издигащата се суша. И всички тези процеси на потопяване и подем на сушата бяха лишени от драматизъм, бавно протичайки в продължение на милиони години. 59116674,2, отнасящият се към тази епоха пласт, съдържащ изкопаеми останки от трилобити, излизаше тук, то там на повърхността на всички континенти, с изключение на Централна Азия. Обикновено тези скали олягат хоризонтално, но в планините те са разположени под наклон и деформирани поради натиска и образуването на гънки. На много места такова свиване е променило първоначалния характер на тези отлагания. Пясъчникът се превърна в кварц, глинестият шист, фаспиден селанец, а варовикът в мрамор. 5 674,3 преди 360 000, 000 години продължаваше приръстът на сушата. Северна и Южна Америка се издигнаха на значителна височина. Западна Европа и британските острови изплуваха, с изключение на някои части на Уелс, които се намираха дълбоко под водата. По време на тези епохи отсъстваха големи ледници. Предполагаемите ледникови отлагания, които се срещат във връзка с тези пластове в Европа, Африка, Китай и Австралия, се обясняват с изолирани планински ледници или с изместването на по-късните ледникови наноси. Световният климат беше океански, а не континентален. Южните морета бяха потопли, отколкото сега, простирайки се на север през Северна Америка до полярните региони. Гълфстрим преминаваше през централната част от Северна Америка и се отклоняваше на изток, емиейки изгрявайки бреговете на Гренландия и превръщайки този сега покрит, следена покривка континент в истински тропически рай. 59118674,4 морският живот беше приблизително еднакъв по целия. Свят се състоеше от морски водорасли, едноплетъчни организми, най-прости гъбички, трилобити и други ръкообразни, скариди, раци и умари. Към края на този период се появиха 3000 разновидности на брахиоподи, от които се запазиха само 200. Тези животни представляват една от тези разновидности на древен живот, които достигнаха до наши дни практически в неизменен вид. 59119674.5, 19 6745 но преобладаващите живи същества бяха трилобитите. Тези разнополови животни съществуваха в много форми, бидейки лоши пловци, те вяло се поклащаха на повърхността или пълзяха по морското дъно, свивайки се за самозащита при нападение от появилите се в последствие врагове. Те нарастваха на дължина от 5 до 30 см и се разделиха на 4 отчетливи групи – платоядни, превоядни, всеядни и калоядни. Именно умението на последната да съществува основно за сметка на неорганична материя, а те бяха последната група многоплетъчни животни, притежаващи такава. Способност обяснява огромното увеличаване на тяхната популация и дългото им съществуване. 591-20674,6 Така изглеждаше биологичната картината на Урантия в края на този дълъг период от световната история, обхващащ 50 милиона години, наречен от вашите геолози Камбри. Две първият етап на наконтиненталните. Наводнение епохата на безгръбначните животни. Пет 9 674,7, Характерните за това време периодически явления повдигане и потопяване се извършваха постепенно и бяха лишени от зрелищност, съпровождани от незначителна или никаква вулканична дейност. В продължение на всички тези редуващи се повдигания и депресии на сушата, историята на изначалния азиатски континент не във всичко съвпадаше с историята на другите части от сушата. Той наведнъж се потопяваше, потъвайки то в една посока, то в друга, което беше характерно за началния етап. Но тук няма еднородни скални отлагания, каквито могат да се срещнат на другите континенти. В последните епохи Азия беше най-устойчивата от всички масиви суша. 592-675,1 2, преди 350 000, 000 години започна периодът на голямото потопяване на всички континенти, с изключение на Централна Азия. Земните маси многократно отиваха под водата, само. Крайбрежните възвишения оставаха над тази плитки, но обширни и изменящи своите очертания вътрешни морета. Този период се характеризираше с три големи наводнения, но още преди неговото завършване континентите отново се издигнаха, при което общата повърхност на сушата превиши с 15% съществуващата днес. Карибският регион се издигна на голяма височина. В Европа този период остави малко следи, тъй като колебанията на сушата тук бяха понезначителни, при голяма вулканична активност. 5-9-2-3-675,2 преди 340 000, 000 години стана ново обширно потопяване на сушата, което не засегна само Азия и Австралия. Водите на океаните повсеместно се смесиха. Това беше великият период на Варовика, при което голяма част от този камък се отлагаше от вароотделещите водорасли. 5924-675,3 Няколко милиона години по-късно изпод водата започнаха да изплуват големи части от американските континенти и Европа. В западното полукълбо остана само ръкавът на Тихия океан над Мексико и днешните райони на скалистите планини, но към края на тази епоха Атлантическото и Тихоокеанското крайбрежие отново започнаха да потъват. 592 675,4 преди 330 000, 000 години в целия свят започна период на относителна стабилност, при което значителна част от сушата се намираше над повърхността на водата. Единственото нарушение на земното спокойствие стана при изригването на огромния североамерикански вулкан в източната част на Кентъки, една от най-мощните прояви на вулканична активност в историята на нашия свят. Този вулкан покрит площ от 1300 квадратни километра със слой пепел с дебелина 5 до 6 метра. 5 6755 преди 320 000, 000 години стана третото голямо наводнение. От този период водата покри цялата повърхност на сушата, потопена по време на предишното наводнение, в много посоки, навлизайки още по-далеч в дълбините на Америка и Европа. Източните части на Северна Америка и Западна Европа бяха на 3 до 4500 метра под водата. 5 9 2 675,6 преди 310 000, 000 години сушата отново се издигна на значителна височина в целия свят, с изключение на южните части на Северна Америка. Мексико изплува, в резултат на което се образува Мексиканският залив, запазил и досега своите тогавашни очертания. 675,7 – животът на този период продължава своето развитие. Планетата за пореден път стана относително спокойна и мирна, климатът остана мек и равномерен, наземните растения мигрираха все по-далеч от морските брегове. Жизнените форми се развиваха успешно, макар че изкопаеми растения от този период се срещат рядко. 5929675,8 Този период стана великата епоха на индивидуална еволюция на животинските организми, макар че много от принципните изменения, както например преходът от растителен живот към животински, станаха по-рано. За нивото на развитие на морската фауна говори това, че сред изкопаемите, съдържащи се в отлаганията на този период, са представени всички форми на живот до гръбначните. Но всички тези животни са морски организми. Все още не се бяха появили на земните животни, с изключение на някои видове червеи, зарили се в земята на морските крайбрежия, както не беше станало все още и по всеместното разпространение на растенията. Във въздуха все още имаше твърде много двуки си на въглерода за появата на същества с атмосферен тип дишане. На началния етап на развитие всички животни, с изключение на някои най-примитивни форми, пряко или косвено зависят от растителния живот. 210676,1 господстващата група си оставаха трилобитите. Тези малки животни съществуваха в десетки хиляди видове и бяха предшественици на съвременните ръкообразни. В някои видове имаше от 25 до 4 000 манички очички, при други очите се редуцираха. Към края на този период трилобитите господстваха в моретата заедно с някои други видове безгръбначни. Но те изцяло измряха в началото на следващия период. 59211-676,2 широко се разпространиха от делещите варовик. Водорасли Съществуваха хиляди видове, станали прародители на коралите. В изобилие бяха представени морските черви и съществуваха много разновидности медузи, които от тогава измяха. Появиха се коралите и по-късните разновидности на гъбите. Добро развитие достигнаха главоногите, запазили се под формата на съвременните перлени молюски, октоподи, сепи и калмари. 592126763 съществуваха много разновидности раковинни, чието раковини не бяха толкова необходими за защита, колкото в последващите епохи. В древните морета се развиваха гастроподи, включващи молюски с цялостна раковина, брегови и други подобни. Охлюви Двочерупковите гастроподи, съхранили се в течение на изминалите милиони години, обединяват пресноводните и морските молюски, мидите, стридите и раковините. Появиха се и организми с затварящи се черупки и тези организми, външно напомнящи двукриви, обитаваха в древните морета в много отношения такива. Каквито съществуват и днес, техните черупки вече бяха снабдени с приспособления за затваряне, канали и бръзди, както и други видове защитни приспособления. 59213-676,4 Така завършва историята на еволюцията в течение на втория продължителен период на морски живот, който е познат на вашите геолози като Ордовик. 3. Вторият етап на големите наводнения периодът на коралите епохата на брахиоподите. 5.9.3.1.676,5 преди 300 000, 000 години започна поредният продължителен период на потопяване на сушата. Навлизането на древните силорийски морета в южна и северна посока доведе до поглъщането на по-голямата част от Европа и Северна Америка. Сушата не беше много над нивото на морето, затова многобройни крайбрежни отлагания нямаше. Моретата изобилстваха със същества с варовикови раковини и отлагането на тези раковини на морското дъно постепенно формира обширни отлагания на варовик, което обхвана. Практически цялата Европа и Северна Америка, но само на някои места се появи надземната повърхност. Дебелината на този древен скален слой достига средно 300 метра, но много от тези отлагания с времето бяха деформирани поради наклоняване на пластове, катаклизми и разседи, а други се превърнаха в кварц, шист и мрамор. 593-2676,6 слоевете на камъка от този период не са намерени нито кремък, нито лава, с изключение на онова, което беше изхвърлено от огромните вулкани в Южна Европа и източните райони на щата Мейн, а също и от лавовите потоци на Квебек. Вулканичната дейност остана предимно в миналото. Това беше време на мащабни водни отлагания, образуване на планини практически не се извършваше. 593-676,7 преди 290 000, 000 години морето до голяма степен се беше оттеглило от континентите и дъната на ображаващите океани се отпускаха. Масивите на сушата оставаха в неизменен вид чак до поредното потопяване. На всички континенти започваха ранните планинообразуващи движения и най-значителните от тези повдигания на кората бяха Хималайте в Азия и огромните каледонски планини, простиращи се от Ирландия през Шотландия и по-нататък към Шпицберген. 5934677,1 3, 4, 677,1 отлаганията в този период са богати на газ, нефт, цинк и улово. Газът и нефтът се образуват от огромните натрупвания на растително и животинско вещество, отложило се в течение на предишното потопяване на сушата, докато минералните отлагания са следствие от образуването на утайки в стоящите масиви вода. Към този период се отнасят много отлагания на каменна сол. 5, 9 3-5-677,2. Трилобитите бързо намаляваха. Тяхното място беше заето от по-големи молюски или главоноги. Тези животни, достигащи 5 метра дължина и 30 см в диаметър, станаха властелини на моретата. Този вид животни се появиха внезапно и станаха преобладаваща форма на морски живот. 5 9 3 6773 мощната вулканична дейност от този период беше в Европейския сектор. Изригванията на вулканите около Средиземноморската падина и особено близо до Британските острови бяха най-яростни и обширни сред възниквалите в продължение на много милиони години. Лавовият поток, пресякал района на Британските острови, днес има вид на редуващи се слоеве лава и скали с дебелина 8000 метра. Тези скали бяха отложени от периодични потоци лава, които, семесвайки се с скалите, запълниха морското дъно, по този начин разнообразявайки скалните отлагания, и всичко това в последствие беше издигнато на голяма височина над нивото на Морето. Силни земетресения имаше в северна Европа, особено в Шотландия. 5, 9, 677,4, океанският климат оставаше мек и равен и бреговете на полярната суша се миеха от топлите морета. Изкопаемите останки от брахиоподи и други форми на морски живот могат да бъдат открити в тези отлагания чак до северния полюс. Продължаваше да се увеличава числеността на гастроподите, брахиоподите, гъбите и рифообразуващите корали. 5938-677,5, краят на тази епоха стана свидетел на второто нашествие на силорийските морета с ново смесване на водите на Южния и Северния океан. Главонодите бяха господстващи. Представители на морския живот, докато съпътстващите форми на живот постепенно се развиваха и диференцираха. 5939-677,6 преди 280 000, 000, години голяма част от континентите се издигна след второто силорийско наводнение. Скалните отлагания, свързани с това потопяване, са известни в Северна Америка като Ниагърски варовик, тъй като именно по този пласт скали тече по настоящен Нягърският водопад. Този пласт скала се простира от източните планини до долините на река Мисисипи, но продължава в западна посока само в южната долина няколко пласта покриват територията на Канада, част от Южна Америка, Австралия и голяма част от Европа. Средната дебелина на нягърските пластове е около 200 метра. Веднага над нягърските отлагания в много райони може да се срещне натрупване на конгломерат, шист и каменна сол, които представляват съвкупност от вторични отлагания на грунт. Солта се отаяваше в огромни лагуни, които то се отваряха и затваряха към морето, то се оказваха в изолация, затова при изпаряването се отлагаше сол, а също и други вещества, съдържащи се в разтвора. В някои региони такова солено дъно достига 20 метра на дебелина. 5 климатът беше равен, и мек и морските изкопаеми се отаяваха в арктическите региони. Но към края на тази епоха моретата станаха до толкова солени, че оцеля само малка част от техните обитатели. 593 6778 Към края на заключителното лорийско потопяване значително се увеличи броят на иглокожите, морските лилии, за което свидетелства отлагането на криноиден варовик. Почти напълно изчезнаха трилобитите, а молюските продължаваха да си остават царе. На море Петата значително се ускори образуването на коралови рифове. В тази епоха, в най-благоприятните места за пръв път се появиха примитивните водни скорпиони. Скоро след това и внезапно се появиха истинските скорпиони животните, притежаващи собствен атмосферен тип дишане. 593126781 с това завършва третият период в развитието на морския живот, обхващащ 25 милиона години и известен на вашите изследователи като Силур. Стадият на голям подем на сушата периодът на вегетативния наземен живот епохата на рибите. 5941678,2 в многовековната борба между сушата и водата сравнително по-често и за по-дълго време победител се оказваше морето, но времето на сушата вече предстоеше. Освен това процесът на континентален дрейф беше още далеч от своето завършване и понякога практически цялата световна суша се съединяваше с тънките провлаци и прегражденията от тясна земя, 594-2678,3 с издигането на сушата при завършването на силурийското наводнение завършва важен период в развитието на света и еволюцията на животните. На Земята настъпи нова епоха. Голият и непривлекателен ландшафт от предишните епохи се покриса. Разкошна зеленина и в недалечно бъдеще предстояше да се появят първите великолепни гори. 5, 9, 4, 3 678,4, изключителното разнообразие от морски живот в тази епоха, се обяснява с ранното разделение на видовете, но в последствие тези различни форми свободно се смесваха и обединяваха. Брахиоподите, които бързо достигнаха пика на своето развитие, бяха сменени от ногите и се появиха първите ръци. Но най-важното събитие беше внезапната поява на рибите. Започна епохата на рибите, период в световната история, за който са характерни гръбначните животни. 5944 6785 преди 270 000, 000 години континентите бяха изцяло над нивото на морето. От много милиони години за пръв път, такова количество суша едновременно се намираше над водата. Това беше една от най-големите епохи на прираст на суша. 5945 5 милиона години по-късно стана кратковременно наводнение на регионите на Северна и Южна Америка, Европа, Африка, Северна Азия и Австралия, при което в Северна Америка в течение на определен период от време потопяването беше почти пълно. Възникналите в резултат на това пластове Варовик достигаха дебелина от 150 до 1500 метра. Тези разнообразни давонски морета се простираха отначало в една посока, после в друга, вследствие на което огромното вътрешно Арктическо море на Северна Америка намери изход в Тихия океан през Северна Калифорния. 5946-678,7, преди 260 000, 000 години, към края на този голям период на депресия на сушата, Северна Америка беше частично. Покрита с морета, които едновременно се свързваха с Тихоокеанските, Атлантически и Арктически води в Мексиканския залив. Отлаганията, образуващи се при тези късни стадии от първото Девонско наводнение, имат средно 300 метра дебелина. Кораловите рифове, характерни за това време, говорят за това, че вътрешните морета бяха прозрачни и плитки. Такива коралови отлагания могат да се видят по бреговете на река Охайо недалеч от град Луисвил в щата Кентъки, имат около 30 метра дебелина и включват над 200 разновидности. Тези коралови образования се простират през територията на Канада и Северна Европа до арктическите региони. 5947678.8 678,8 След тези потопявания много брегове се издигнаха на значителна височина, така че подредните отлагания бяха скрити под слой кал или шист. Освен това слой червен пясъчник, характерен за едно от девонските отлагания, обхваща значителна част от повърхността на Земята, срещайки се в Северна и Южна Америка. Европа, Русия, Китай, Африка и Австралия. Такива червени отлагания са характерни за засушливите или полузасушливи климатични условия, но климатът на тази епоха продължаваше да остава топъл и равен. 5948679,1 в продължение на целия този период сушата, намираща се на югоизток от остров Цинцинати, оставаше на значителна височина над нивото на морето, но огромни части от Западна Европа, включително Британските острови, бяха потопени. В Уелс, Германия и на други места от Европа дебелината на девонските скали е приблизително 6000 метра. 594 679,2 преди 250 000, 000 години се появиха рибите, гръбначните животни, станали една от най-важните степени от еволюцията до появата на човека. 594-10679,3 прародителите на първите гръбначни бяха членестоногите или ръкообразните. Предшественици на семейството на рибите станаха две модифицирани членестоноги, едното от тях имаше дълго тяло, съединяващо главата и опашката, докато вторият вид представляваше безгръбначна и безчелюстна предриба. Но тези предварителни форми бяха бързо унищожени, след като от север внезапно се появиха първите представители на гръбначните животни. 59411679,4 към тази епоха се отнасят много от най-големите истински риби. Някои забати разновидности достигаха дължина от приблизително 8 до 10 метра. Съвременните акули са единствените съхранили се представители на тези древни риби снабдени с брони и дробове, рибите достигнаха своя еволюционен апогей и до завършването на тази епоха рибите се приспособиха както към прясната, така и към солената вода. 594 12 в отлаганията, образували се към края на този период, могат да се срещнат цели косни залежи, състоящи се от зъби и скелети на риби, и богати изкопаеми пластове, разположени по крайбрежието на Калифорния, тъй като много защитени заливи на Тихи океан се врязваха в сушата на този регион. 679,6, земята бързо се покриваше с нова наземна растителност. До тогава растенията основно растяха при водата, сега внезапно се появи плодовито семейство папрати, стремително разпространили се по повърхността на бързо издигащата се суша. Скоро се образуваха три вида, имащи 60 см и 12 м височина, по-късно се появиха листа, но при тези първи разновидности те бяха едва в зачатъчно състояние. Съществуваха множество неголеми растения, но техните изкопаеми останки не се запазиха поради това, че те обикновено биваха унищожавани от появилите се порано рано бактерии. 594-679,7 в резултат от постепенното издигане на континентите Северна Америка се съедини с Европа с мостове суша, които се простираха до Гренландия. И днес Гренландия пази под своите ледове останки от брони от тези древни растения. 594-679,8 преди 240 000, 000 години части от сушата в Европа, Северна и Южна Америка започнаха да потъват. С това спадане беше отбелязано началото на последното и най-малко обширно от девонските наводнения. Арктическите морета отново се преместиха на юг, разпространявайки се на голяма част от Северна Америка, Атлантикът наводни значителна част от Европа и Западна Азия, докато южната акватория на Тихия океан покри голяма част от Индия. Това наводнение се разпространяваше бавно и също така бавно отстъпваше. Кътскилските планини по край западния бряг на река Хадзан представляват един от най-големите геоложки паметници от тази епоха на повърхността на Северна Америка. 594166799 6799 преди 230 000 -00 години моретата продължаваха да отстъпват. Обширни територии от Северна Америка се намираха над нивото на морето и мощна вулканична дейност имаше в района на реката Свети Лавренти. Планината Роял в близост до Монреал представлява ерозираната гърловина на един от тези вулкани. Отлаганията от цялата тази епоха се виждат добре в апалачите в Северна Америка, където река Сескоеханна проряза долината, оголвайки тези последователни слоеве, достигащи дебелина над 4000 метра. 59417680.1, 6801 Повдигането на континентите продължаваше и атмосферата се насищаше с кислород. Земята беше покрита с обширни места, обрасли с папрати, издигащи се на височина 30 метра, и с необичайните дървета от тези дни в безмълвните гори не се чуваше нито звук, нито помръдване на листа, тъй като тези дървета бяха безлистни. 6802 така завърши един от най-продължителните периоди в еволюцията на морския живот, епохата на рибите. Този период от световната история продължи почти 50 милиона години и е известен на вашите изследователи като девон. Пет на наместване на кората към период на пъпратовидните гори епохата на жабите. Пред Появата на рибите в предишната епоха се ознаменува с пик в еволюцията на морския живот. От това време нататък все по голямо значение придобиваше еволюцията на наземния живот. В началото на този период съществуваха почти идеални условия за появата на първите наземни животни. 59 5 2, 680, 4, преди 220 000, 000 години много райони от континенталната суша, включително голяма част от Северна Америка, се намираха над нивото на водата. Земята се покри с пишна растителност, настъпи епохата на папратите. Въглеродният двуокис все още присъстваше в атмосферата, но неговото количество намаляваше. 5953-680,5, Скоро след това централната част на Северна Америка се запълни с вода и се образуваха две огромни вътрешни морета. Крайбрежните възвишения както на Атлантическото, така и на Океанското крайбрежие се намираха непосредствено зад съвременната брегова линия. След немного време тези морета се съединиха, семесвайки различните форми на живи същества, и обединението на морската фауна положи началото на бързия и обхващащ целия свят опадък на морския живот и откриването на последващия период на наземен живот. 5954-680,6 – преди 210 000, 000 години топлите арктически морета скриваха голяма част от Северна Америка и Европа. Южните полярни води затопляха Южна Америка и Австралия, докато и Африка, и Азия се намираха на значителна височина над нивото на морето. 5955-680,7 когато нивото на водата достигна своя пик, внезапно стана ново еволюционно събитие – неочакваната поява на първите наземни животни. Съществуваха многобройни видове такива животни, способни да живеят както на сушата, така и във водата. Тези Използващи въздушен тип дишане амфибии произлязоха от членестоногите, чието плавателни мехори се бяха превърнали в дробове. 5956-680,8% от солената морска вода на сушата изпълзяха охлюви, скорпиони и жаби. Жабите и днес оставят всички свои яйца във водата, а по-младите от тях имат вид на малки риби, попови лъжички. Този период би могъл по-правилно да се нарича епохата на жабите. 5957-680,9 Много след това се появиха насекоми, които, наред с паяците, скорпионите, хлебарките, штурците и скакълците, бързо се разпространиха по всички континенти. Размахът на крилете при водните кончета достигаше 75 см. Появиха се хиляда вида хлебарки, някои от които имаха дължина 10 см. 59, 58, 680,10 особено добре бяха развити две групи глокожи, и в действителност те са ръководните изкопаеми от тази епоха. Високо развитие достигнаха и хранещите се с молюския коли, господстващи в океаните в течение на почти 5 милиона години. Климатът, както и. Преди беше мек и равен, морският живот почти не претърпя. Изменение появиха се пресноводни риби, а трилобитите изчезнаха от лицето на земята. Коралите се срещаха рядко и голяма част от варовика се отаяваше за сметка на водните лилии. През тази епоха се образуваха отлагания на потънко слоен строителен варовик. 595981,1 водата на много вътрешни морета беше толкова. Наситена на свар и други минерали, че това съществено повлия на установяването и развитието на цял ред морски видове. В крайна, Сметка моретата се очистиха в резултат от обширното отлагане на скали, на някои места включващи цинт и улово. 59510681,2 отлаганията от този каменовъглен период съставляват от 150 до 600 метра в дебелина и се състоят от пясъчник, шист и варовик. Най-древните пластове съдържат изкопаеми остатъци както от наземни, така и от морски растения и животни, наред с големите количества чакъл и отаечните скали във водоемите. В тези подревни пластове почти не се срещат промишлени въглища. В Европа такива отлагания са най-сходни с североамериканските. 59511681,3 към края на тази епоха Северна Америка започна да се издига. След кратко прекъсване морето се върна, запълвайки около половината от своето предишно ложе. След кратковременното наводнение голяма част от земята отново се издигна на значителна височина над нивото на морето. Южна Америка все още се съединяваше с Европа чрез Африка. 59512 681,4 В тази епоха започнаха да се формират вугези. Шварцвалд и уралските планини. Останките от други, подревни. Планини се срещат по цяла Великобритания и Европа. 59513 681,5 преди 200 000, 000 години започнаха да действат наистина активни стадии от каменовъгления период. Ранните отлагания на въглен се формираха в течение на 20 милиона години, предшестващи това време, но сега образуването на въглища ставаше в пошироки мащаби. Продължителността на епохата на действителното въглеобразуване беше малко над 25 милиона години. 59514681,6 сушата периодически се издигаше и отпускаше вследствие на това, че нивото на морето се колебаеше поради процеси, ставащи на дъното на океана. Неспокойното състояние на кората, отаяването и подемът на сушата, в съчетание с богатата растителност на крайбрежните блата, спомагаше за формиране на големи въглишни отлагания, вследствие на което този период е известен като карбон. В целия свят се запазваше мекият климат. 59515681,7 681,7 пластовете въглища се редуваха с шист, каменни скали и конгломерат. Тези въглишни пластове в централните и източни части на Съединените щати имат различна дебелина от 12 до 15 метра. Но много от тези отлагания са били измити в течение на последващите подеми на сушата. В някои части на Северна Америка и Европа дебелината на въглишния пласт е 5-400 метра. 59516681,8 наличието на корени на дървета, които се расли в слоя. Глина, лежащ под днешните пластове въглища, говори за това, че въглищата са се формирали именно на тези места, където ги намират сега. Въглищата представляват запазили се във водата и видоизменени от налягането останки от пишна растителност, съществуваща в тази далечна епоха в блътата на потопените крайбрежия. Въглищните пластове нарядко съдържат както газ, така и нефт. Торфините пластове, останки от древна растителност, биха се превърнали в един от видовете въглища, ако бяха подложени на необходимото налягане и висока температура. Антрацитът претърпя по голямо налягане и нагряване, отколкото другите видове въглища. 59517681,9 в Северна Америка количеството въглищни слоеве в различните пластове, означаващи броя подеми и улегания на Земята. Варира от 10 филинойс, 20 в Пенсилвания и 35 в Алабама до 85 в Канада. В тези въглишни пластове се срещат изкопаеми останки от пресноводен и морски живот. 59518682,1 В течение на тази епоха планините в Северна Америка се намираха в активно състояние, издигаха се както андите, така и древните скалисти планини. Обширни региони на Атлантическото и Тихоокеанското крайбрежие започнаха да се потопяват, в резултат на което ерозираха и бяха потопени до толкова, че бреговите линии на двата океана се отдалечиха приблизително до тези граници, които съществуват днес. Отлаганията на това наводнение имат средно около 300 метра дебелина. 59519682,2 преди 190 000, 000 години в западно направление започна разширение на морето, съществуващо в каменвогления период на територията на Северна Америка. Това море потопи областта на днешните скалисти планини и образува изход в Тихия океан през Северна Калифорния. Слой след слой, въглищата продължаваха да се отлагат по цялата територия на Америка и Европа, според това, как крайбрежната суша се издигаше и отпускаше в тази епоха на брегови колебания. 59520682,3 преди 180 000, 000 години завърши каменовъгленият период, в течение на който каменните въглища се формираха по целия свят в Европа, Индия, Китай, Северна Африка и двете Америки. В края на този период на образуване на въглища на изток от долината на Мисисипи се издигна част от Северна Америка и от тогава голяма част от този регион остана над нивото на морето. Този период на издигане, на сушата ознаменува началото на формиране на съвременните североамерикански планини, както в региона на Апалачите, така и на Запад. Действащите вулкани съществуваха на Аляска и в Калифорния, а също така и в планинообразуващите райони на Европа и Азия. Източна Америка и Западна Европа се съединяваха с Гренландския континент. 59521682,4 Издигането на сушата започна да води до изменения на морския климат на предшестващите епохи, който започна постепенно да се заменя с по-малко мекия и по-контрастен континентален климат. 59522682,5 Растенията от този период имаха спори и вятърът ги разнасеше навсякъде. Стволовете на дърветата от каменовъгления период обикновено имаха 2 метра диаметър и нарядко достигаха почти 40 метра височина. Съвременните папратовидни наистина са реликви от тези от давнашни епохи. 59523682,6 Като цяло това бяха епохи на развитието на пресноводни организми, измененията в морския живот бяха незначителни. Но важната черта на този период беше внезапната. Поява на жабите и техните многобройни родственици. Характерни представители на живота в каменовъгления период бяха папратовидните и жабите. 6. Стадият на преходния климат периодът на семенните растения епохата на биологичните трусове. 5961-682,7 този период ознаменува края на основното. Еволюционно развитие на морския живот и началото на преходния период водещ към последващите епохи на наземни животни. 5, 9, 6, 2, 6828 през тази епоха се стигна до значително обедняване на живота. Хиляди морски видове измяха, а животът на сушата едва бе започнал да се закрепва. Това беше време на биологически трусове, епоха, когато животът почти напълно изчезна от повърхността на сушата и от дълбините на океана. В края на продължителната ера на морския живот на Земята съществуваха почти 100 000 вида живи същества. Към края на преходния период оцеляха под 500. 5963682,9 особеностите на този нов период бяха свързани не толкова с охлаждането на земната кора или с продължителното отсъствие на вулканична дейност, колкото с необичайното съчетание на първични и отдавна действащи фактори, стесняването на моретата и все по-голямото издигане на огромни масиви суша. Мекият морски климат на предшестващите времена отиваше в миналото, извършваше се все по-бързо формиране на порязък, континентален тип климат. 5964-683,1 преди 170 000, 000 години еволюционните изменения и адаптации обхващаха цялата повърхност на Земята. По целия свят Земята се издигаше, а океанското дъно потъваше. Появиха се изолирани планински хребети. Източната част на Северна Америка се намираше високо над нивото на морето, бавно се издигаха западните региони. Континентите бяха покрити с големи и малки солени езера и многобройни вътрешни морета, които се съединяваха с океаните чрез тесни проливи. Пластове от този период са с дебелина 300 до 2000 метра. 5965683,2 в течение на тези подеми на сушата в земната кора стана обширно образуване на гънки, това беше времето на поява на континентите, с изключение на изчезването на определени земни мостове, включително континентите, които толкова дълго бяха свързвали Южна Америка с Африка и Северна Америка с Европа. 683,3 вътрешните езера и морета постепенно изсъхваха по целия свят. Започнаха да се появяват отделни планински и регионални ледници, особено в Южното полукълбо, и в много райони ледови отлагания, възникнали в резултат от тези локални образования на лед, могат да се срещнат даже сред някои повърхностни и по-късни въглишни отлагания. Появиха се два нови климатични фактора – вледеняване и засушливост. Много възвишения станаха сухи и безплодни. 5967683,4 през целия този период на климатични преобразувания огромни изменения станаха и сред наземните растения. Отначало се появиха семенните растения, благодарение на което се подобри. Храненето на наземните животни, броят на които в последствие се увеличи. Радикални промени станаха сред насекомите. Появиха се диапаузи, представляващи периоди на намаляване на активността през зимата и по време на засушаванията. 5968-683,5, що се отнася до наземните животни, то жъбите, които в предшестващата епоха достигнаха пика на своето развитие, бързо стигнаха до опадък, но оживяха за сметка на това, че можеха дълго да живеят даже в изсъхващи езера и водоеми в тези далечни. Изключително сурови времена В периода на опадък на жъбите в Африка се извърши първото еволюционно изместване по пътя на превръщането на жъбите в пълзящи. И тъй като масивите на сушата все още се съединяваха един с друг, това дорептилоидно създание, имащо атмосферен тип дишане, се разпространи по целия свят. Към това време атмосферата се измени до толкова, че превъзходно осигуряваше наземен тип дишане. Скоро след появата на дорептилоидни жаби Северна Америка беше временно изолирана, отрязана от Европа, Азия и Южна Америка. 5969683,6 постепенното охлаждане на водата силно повлия върху унищожаването на океанския живот. Морските животни от тази епоха намериха временен приют в три благоприятни обежища в днешния регион на Мексиканския залив, в залива на река Ганг в Индия и в Сицилийския залив на Средиземноморския басейн. Именно от тези три региона в последствие излязоха новите морски видове, които, преминавайки сурови изпитания, отново запълниха морето. 59610683,7 преди 160 000, 000 години сушата основно беше покрита с растителност, която можеше да служи като храна за наземните животни, а атмосферата стана идеална за тяхното дишане. Така завърши периодът на опадък на морския живот и суровото време на биологични трусове, унищожили всички форми на живот, освен тези, които притежаваха осигуряващи оцеляването качества, което им позволи да станат предшественици на по-стремително развиващ се и изключително разнообразен живот в последващите епохи на планетарна еволюция. 59611-684,1 завършването на този период на биологични трусове. Известен на вашите изследователи като Перм, ознаменува също така и края на Палеозоя, ерата, обхващаща четвърт част от цялата планетарна история и продължаваща 250 милиона години. 59612-684,2 обширната океанска люлка на живота на Орантия изпълни своето предназначение. В течение на продължителни епохи, когато Земята не беше приспособена към поддържането на живот, докато атмосферата достатъчно се насити с кислород за осигуряването на живота на наземните животни с по-висока степен на развитие, морето се грижеше за и хранеше древния живот на този свят. От този момент нататък биологичното значение на морето постепенно намалява, докато на сушата започна да се разгръща вторият етап на еволюцията. 59613-684,3, представено от носител на живота на Небадон, член на изначалния корпус на носителите на живот на Урантия. Книгата Урантия Документ 59 части съдържание Документ 61 Документ 60 Урантия ферата на ранния Наземен живот 6001-685,1 завърши ерата на изключително морски живот. Издигането на сушата, охлаждането на кората и океаните, свиването и последващото задълбочаване на моретата, заедно с значителния прираст на сушата в северните ширини, всичко това оказа огромно въздействие върху изменението на световния климат във всички отдалечени от екватора региони. 6002-685,2 последните епохи на предишната ера бяха действително епохите на жъбите, но тези пред сина на земните гръбначни вече не бяха господстваща група и броят на оцелялата популация рязко се съкрати. Само неголям брой типове преживяха жестоките изпитания от предшестващия период на биологични бедствия. Даже се поровите растения практически измяха. Едно епохата на ранните влечуги. 6011685,3 ерозионните отлагания в този период представляват основно конгломерати, шист и песъчник. Гипсът и червените слоеве във всички отаечни скали както в Европа, така и в Америка показват засушливостта на климата на тези континенти. Тези засушливи райони бяха подложени на обширна ерозия под въздействието на периодическите проливни дъждове, които се изливаха на обръжаващите възвишения. 601 2, 685, В тези слоеве се съдържат малко изкопаеми останки, но пясъчникът запази многобройни следи от наземни влечуди. В много региони слоето отлагания с дебелина 300 метра не съдържа в каменалости. Животът на наземните животни не е прекъсвал само в някои части на Африка. 601, 3, 685,5 – тези отлагания варират на дебелина от 1000 до 3000 метра, а на Тихоокеанското крайбрежие достигат даже 5-500 метра. Впоследствие между много от тези пластове се образуваха слоеве от вдадена лава. Безълтовите стълбове на река Хадзан се образуваха в резултат от екструзия на безълтова лава между тези три асови пластове. В различни части на света се извършваше обширна вулканична дейност. 6014685,6 отлагания от този период се срещат в Европа, особено в Германия и Русия. В Англия към тази епоха се отнася новият червен песъчник. Отлаганията на Варовик се появиха в Южните Алпи в резултат от нашествието на морета и по-настоящем съществуват на тези места като своеобразни доломитни варовикови валове, зъбчети гребени и стълбове. Този слой се среща по цялата територия на Африка и Австралия. От такъв видоизменен доизменен варовик се образува каравският мрамор. В южните региони на Южна Америка не се запазиха никакви следи от този период, тъй като тази част на континента оставаше под водата и затова съдържа само водни или морски отлагания, неразривно свързани с предшестващите и последващите епохи. 6015686,1 преди 150 000, 000 години в световната история започна ранният период на наземен живот. Като цяло на живите същества не им беше лесно, но те постигнаха по-голям прогрес, отколкото в тежкото и враждебно време при завършването на ерата на морския живот. 6016686.2 в началото на тази ера източните и централните части на Северна Америка, северната половина на Южна Америка, голяма част от Европа и Азия се намираха на значителна височина над нивото на морето. За пръв път Северна Америка се оказа в географска изолация, но само за малко тъй като отново появилият се мост от суша на Беринговия пролив съедини този континент с Азия. 6017686,3 в Северна Америка се образуваха огромни падини, които преминаха паралелно на Атлантическото и Тихоокеанско крайбрежие. В източен Канектикът се появи огромен разлом, едната страна на който в последствие се спусна с две мили. Много от североамериканските падини по-късно бяха запълнени с ерозионни отлагания, както и много басейни, с пресноводни и солени езера в планинските райони. По-късно тези запълнени депресии на сушата бяха издигнати на огромна височина в резултат от подземните лъвови потоци. В каменелите гори в много региони се отнасят към тази епоха. 6018686,4 Тихоокеанското крайбрежие, оставащо при потопяването на континентите обикновено над нивото на морето, се отпусна с изключение на южната част на Калифорния и Големия остров, намиращ се тогава в пределите на днешния Тихи океан. В това древно Калифорнийско море съществуваше богат морски живот и то се простираше в източна посока, съединявайки се с подревния морски басейн на Среднозападния регион. 6019686,5 преди 140 000, 000 години внезапно се появиха напълно оформили се влечуги, които се предшестваха само от 2 до рептилоидни вида, обитавали в Африка в течение на предишните епохи. Те бързо се развиваха и скоро породиха крокодилите и влечугите с люспеста броня, а по-късно както морските змии, така и летящите рептилии. Техните преходни предшественици бързо изчезнаха. 60110686.6 бързо се развиваха принадлежащите към рептилиите динозаври, станали властелини на своята епоха. Те се отнасяха към ейценосещите и се отличаваха от всички животни с малък мозък, който притегло под 450 грама управляваше тялото, достигащо в последствие 40 тона. Но първите влечуги бяха неголеми платоядни животни и се придвижваха на задните си крака, подобно на кенгуру. Костите на скелета бяха кухи и наподобяваха птичите, а на задните крака по-късно се появиха само три пръста, вследствие на което много вкаменели отпечатъци от краката на тези. Животни погрешно се приемат за следи от изполински птици. Впоследствие се появиха тревоядните динозаври. Те ходеха на четири крака, а едно от разклоненията на тази група придоби защитна броня. 60111686,7 след няколко милиона години се появиха първите млекопитаещи. Те нямаха плаценти и скоро напълно изчезнаха, нито едно не оцеля. Това беше експериментален опит да се подобрят типовете млекопитаещи, но на Урантия той не се увенча с успех. 686,8 – морският живот през този период беше оскъден, но той бързо се попълваше благодарение на новото разпространение на моретата, отново образували обширни плитководни крайбрежия. Предвид това, че голяма част от плитководията се намираха в Европа и Азия, тук са разположени най-богатите изкопаеми слоеве. Ако днес започнете да изучавате тази епоха, изследвайте Хималайте, Сибир и района на Средиземноморието, а също така и Индия и островите от Южния Тихоокеански басейн. Важна черта на морския живот бяха прекрасните амунити, чието изкопаеми останки се срещат по целия свят. 601136869 преди 130 000, 000 години моретата почти не се измениха. Сибири и Северна Америка се съединяваха с мост от суша през Бейринговия пролив. Богатият и уникален морски живот се появи на Калифорнийското тихоокеанско крайбрежие, където от висшите типове главоноги произлязоха над 1000 вида амунити. Измененията сред живите същества имаха наистина революционен характер, независимо от това, че те бяха преходни и постепенни. 601-14-687,1 този период продължи над 25 милиона години и е известен като Триас. Две епохата на късните влечуди. 602-1-687,2 преди 120 000, 000 години започна нов период в развитието на влечудите. Този етап бе ознаменуван с еволюция и упадък на динозаврите. По своите размери на земните животни достигнаха предела на своето развитие и към края на периода практически изчезнаха от лицето на Земята. Съществуваха динозаври от всички размери, от вида, дълъг под 60 см, до изполинските неплатоядни динозаври, имащи 23 метра дължина. Такива размери не е достигало от тогава нито едно живо същество. 6.02.2687,3 най-големите динозаври се появиха в западната част на Северна Америка. Тези изполински рептилии са погребани по целия регион на скалистите планини, по край Атлантическото крайбрежие на Северна Америка, на територията на Западна Европа, Южна Африка и Индия, но не в Австралия. 6.02.3687,4 според все по-голямото увеличение в размерите тези масивни създания ставаха все по-малко подвижни и силни, но се. Нуждаеха от такова количество храна, а земята беше изпълнена с тях. До толкова, че те в прекия смисъл на думата започнаха да гладуват и измряха, не им достигаше съобразителност, която да може да им помогне да се справят с дадената ситуация. 6.024.687.5 Към това време голяма част от източните региони на Северна Америка, в течение на дълго време намираща се на значителна височина над нивото на морето, се отпусна и беше отмитъв. Атлантическия океан, поради което протежението на крайбрежието беше с няколко стотин километра по-голямо, отколкото е по-настоящем. Западната част на континента все още беше извисена, но даже тези райони бяха по-късно запълнени както от Северни морета, така и от Тихия океан, който се простираше в източно направление чак до региона Блек Хилс в Дакота. 6025-687,6 – това беше епохата на пресната вода, а нейн характерен елемент бяха многобройните вътрешни езера, което е видно от примера на така наречените «Морисонови пластове» в Колорадо, Монтана и Лайоминг. Дебелината на тези комбинирани отлагания в пресната и солена вода е от 600 до 1500 метра, но в тези слоеве почти не се среща варовик. 6.026687,7 Полярното море се простираше на огромно разстояние навътре в територията на Северна Америка в южна посока. Такова море скриваше под себе си цялата Южна Америка, с изключение на появилите се скоро Анди. Голяма част от Китай и Русия беше покрита. С вода, но най-обширното нашествие на вода стана в Европа. Именно в течение на това потапене се образуваха отлагания от прекрасния литографски камък на Южна Германия, този пласт, в който изкопаемите останки, като например изишните крила от древните насекоми, се запазиха така, сякаш са останали в него не повече от ден. 6027687,8, в сравнение с предишната епоха растителният свят почти не се измени. Папратовидните се съхраниха, а бурат и другите хвойнови видове все повече напомняха днешните разновидности. В неголеми количества продължаваше образуването на въглища по северната част на Средиземноморското крайбрежие. 6.028687,9 Връщането на моретата подобри климата. Корелите се разпространиха в европейските води, потвърждавайки това, че климатът оставаше мек и равен, но те завинаги изчезнаха от бавно охладилите се полярни морета. Морският живот на този период се подобри и се развиваше прекрасно, особено в европейските води. Както коралите, така и морските лилии временно се появиха в по-големи от преди количества, но преобладаващ вид сред безгръбначните в океана бяха амонитите, размерът на които обикновено беше от 7 до 10 см, макар че един от видовете достигаше 2,5 метра в диаметър. Водораслите бяха навсякъде, продължаваше еволюцията на сепите и стридите. 6029688,1 преди 110 000, 000 години продължаваха да се развиват потенциалните възможности на морския живот. Един от най-значителните мутанти на своето време беше морският търлеж. Пълноценно развитие достигнаха ръците, омарите и съвременните ръкообразни. Забележими промени станаха сред рибите, където се появиха първите сетрови, но моретата продължаваха да гъмжат от свирепи морски змии, които произлязоха от наземните влечуги и заплашваха всички риби. 60210682 преди всичко това време си оставаше епохата на динозаврите. Те запълниха земята до толкова, че при предишното нашествие на морето два вида преминаха във водата в търсене на препитание. От гледна точка на еволюцията тези морски змии представляват крачка назад. Докато едни видове се развиват, други линии остават неизменни, при това трети регресират, връщайки се към предишното си състояние. Така се случи и с тези два вида влечуги, когато те напуснаха сушата. 60211 688,3 с течение на времето морските змии достигнаха такива. Размери, че станаха изключително лениви и в края на краищата измяха, защото размерът на техния мозък беше недостатъчен за защита на огромните им тела. При тегло на мозъка под 60 грама тези гигантски ихтиозаври достигаха 15 метра дължина, при което дължината на повечето екземпляри превишаваше 10 метра. Морските крокодили също бяха пример за обратна мутация на наземните влечуги, но за разлика от морските змии тези животни винаги се връщаха на земята, за да снесат своите яйца. 60212688,4 Скоро след това, когато два вида динозаври в напразен опит да оцелеят мигрираха във водата, два други бяха изпласкани във въздуха в резултат от ожесточената борба за съществуване на сушата. Но тези летящи птерозаври не бяха предшествениците на истинските птици от последващите епохи. Те произлезоха от скачащите динозаври, скелетът на които се състоеше от кухи кости, а крилата, приличащи на тези на летящите мишки, имаха размах от 6 до 8 метра. Тези древни летящи рептилии достигаха дължина над 3 метра. И имаха разделни челюсти, напомнящи челюстите на съвременните змии. Отначало те се здобиха с успех, но тяхното развитие не тръгна в посоката, която би им позволила да оживеят като летящи същества. Те представляват на оцелели линии предшественици на птици. 60213 688,5 в този период се увеличи броят на костенурките, появили се за пръв път в Северна Америка. Техните предшественици мигрираха тук от Азия през Северния мост на сушата. 60214 688,6 преди 100 милиона години завърши епохата на влечудите. При цялата си огромна маса динозаврите бяха практически безмозъчни животни, на които не достигаше съобразителност, за да осигурят своите огромни тела с необходимото препитание. Ето защо тези лениви наземни рептилии измираха във все по-големи количества. Започвайки от това време, еволюцията ще се определя от увеличаването на мозъка, а не от физическа маса и именно развитието на мозъка ще характеризира всяка последваща епоха еволюционни животни и планетарен прогрес. 6.0.215.688.7 този период, включващ апогея и началото на упадъка на влечугите, продължи почти 25 милиона години и е известен като Юра. Три кредният период, периодът на цветоносните растения, епохата на птиците. 6031688,8 – огромният креден период получи своето название заради преобладаването в моретата на плодовитите кредообразуващи морски фураминифери. Този период доведе Орантия близо до завършването на продължителното господство на влечугите и стана свидетел на поява на сушата на цветоносните растения и птици. В тази епоха завърши и континенталният дрейф в западно и южно. Направления са проводен от колосални деформации на кората с повсеместни лъвови потоци и обширна вулканична дейност. 6032689,1 към края на предшестващия геоложки период голяма. Част от континентите се намираше високо над нивото на морето, макар че планински върхове още нямаше. На дълбоко на дъното на Тихия океан продължаващите своя дрейв континенти се натъкнаха на първото голямо препятствие. Това стълкновение на геоложките сили даде тласък и формиране на целия огромен планински обхват, протегнал се от север на юг, от Аляска през Мексико до Носхорн, 689,2, така този период от геоложката история стана стадии в образуването на съвременните планини. До това време остри върхове почти нямаше, а възвишенията представляваха най-широките планински хребети. Сега започна да се издига крайбрежната Тихоокеанска линия, но това ставаше на 1100 км на запад от днешната брегова линия. Започнаха да се формират планините Сиера, а техните пластове съдържащ злато кварц са резултат от лавовите потоци на тази епоха. В източната част на Северна Америка налягането на Атлантическо море също водеше до издигане на сушата. 6034689,3 преди 100 000, 000 години Североамериканският континент и част от Европа бяха високо издигнати над нивото на морето. Продължаваше изкривяването на Американските континенти, в резултат на което стана трансформация на Североамериканските Андии и постепенно започнаха да се издигат западните равнини на Северна Америка. Голяма част от Мексико отида под водата, а Южният Атлантик нахлуваше в източното крайбрежие на Южна Америка, в резултат на което се образува съвременната брегова линия. Атлантическият и Индийският океани тогава изглеждаха приблизително каквито са сега. 6035689,4 Преди 95 000, 000 години американският и европейският континенти отново започнаха да потъват. Южните морета се врязваха в Северна Америка и постепенно се разшириха на север, съединявайки се с Северния ледовит океан, това беше второто по своите мащаби потопяване на този континент. Когато морето се отдръпна, то остави континента приблизително в днешния му вид. До началото на това обширно потопяване източните апалачи ерозираха практически до нивото на морето. Многото отцветени слоеве чиста глина, които сега се използват за изготвяне на керамика, бяха отложени в тази епоха в бреговите Атлантически региони със средна дебелина около 600 метра. 6.036689,5 мощна вулканична дейност се наблюдаваше на юготалпите и по крайбрежните планини на съвременна Калифорния. Най-значителната за няколко милиона години деформация на кората стана в Мексико. Огромни изменения ставаха и в Европа, Русия, Япония и южната част на Южна Америка. Климатът ставаше все по-разнообразен. 6.037689,6 преди 90 000, години от древните кредни морета излязоха покрито семенните, запълвайки скоро всички континенти. Внезапно се появиха наземните растения, включително фиговите дървета, емагнолиите и северноамериканските емагнолийни дървета. Скоро след това фиговите дървета, хлебните дървета и пълмите се. Разпространиха по Европа и западните равнини на Северна Америка. Нови видове наземни животни не се появиха. Преди 85 000, 000 години Бейринговият пролив се затвори и изолира охлаждащите води на Северните морета. До тогава морският живот на Атлантика и Мексиканския залив значително се различаваше от морския живот на Тихия океан, което се обясняваше с разликата в температурите на тези два водни масива. Сега вече температурата стана еднаква. 6039689,8 названието на този период дадоха отлаганията на креда и на глауконитова варовикова глина. Разнообразните отлагания на тази епоха се състоят от креда, шист, пясъчник и неголеми количества варовик, наред с нискокачествени въглища или лигнит, в много регионите съдържат и нефт. Тези слоеве варират на дебелина от 60 метра на няколко места до 3000 метра в западните части на Северна Америка и в много райони на Европа. По източните граници на скалистите планини тези отлагания могат да се наблюдават сред издигнатите пластове на предпланините. 603106901 По целия свят тези пластове са смесени с креда и такива. Порести полукаменни слоеве събират вода в разрувените преобърнати оголвания на скали и я отнасят по-надолу, подавайки вода на много от засушливите по-настоящем райони на Земята. 603116902 преди 80 000, 000 години Земната кора претърпя мощни пертурбации. Дрейфът на континентите в западна посока се преустановяваше и колосалната енергия на инерционното движение на тиловата континентална маса изглади Тихоокеанското крайбрежие на Северна и Южна Америка, поставяйки началото на ответни изменения по край Тихоокеанските крайбрежия на Азия. Това издигане на сушата по целия периметър на Тихоокеанския басейн, кулминация на което стана появата на съвременните планински вериги, стана в течение на повече от 40 000 км и съпровождащите го катаклизми доведоха до най-мощните деформации на повърхността от времето на появата на живота на Орантия. Както наземните, така и подземните лавови потоци бяха обширни и повсеместни. 60312690,3 преди 75 000, 000 години завърши континенталният дрейф. Приключи формирането на крайбрежните тихоокеански планински вериги от Аляска до Носхорн, но планинските пикове в това време бяха малко. 60313690,4 обратното налягане на задържаните дрейфуващи континенти продължаваше да издига западните равнини на Северна Америка, докато на изток ерозираните апалачи на Атлантическото крайбрежие се издигнаха право нагоре, почти без накланяне на пластове. 60314690,5 преди 70 000, 000 години стана деформация на кората, свързана с максималните подеми в региона на скалистите планини. В Британска Колумбия стана изхвърляне на повърхността на големия сегмент планински вериги от над 24 км дълбочина. Тук камбрийските планински вериги са косоиздадени над слоевете от кредния период. Още едно ефектно изхвърляне стана до канадската граница на източния склон на скалистите планини. Тук могат да се открият слоеве скали, образували се до появата на живота и изкласкани над тогава неотдавнашните кредни отлагания. 603156906. По всеместната вулканична дейност на тази епоха доведе до образуването на голям брой малки изолирани кратери. Изхвърленията на подводните вулкани станаха в потопения регион на Хималайте. Голяма част от останалата територия на Азия, включително Сибир, все още се намираше под водата. 60316690,7 преди 6500000 000 години стана едно от най-обширните изтичания на лавови потоци в цялата световна история. Слоевете, отложили се в резултат от този и предшестващите потоци, могат да се срещнат на територията на Северна и Южна Америка, в Северната и Южната части на Африка, в Австралия и в някои части на Европа. 60317690,8 наземните животни почти не се измениха, но благодарение на по-значителния подем на континенталната суша, особено в Северна Америка, те бързо се размножаваха. В тези времена, когато голяма част от Европа беше скрита под водата, Северна Америка стана огромна арена за еволюцията на наземните животни. 60318690,9 климатът продължаваше да остава топъл и равен. Климатичните условия на арктическите ширини напомняха съвременния климат на централните и южни региони на Северна Америка. 60319-690,10 това беше време на велика еволюция на растителния свят. Сред наземните растения преобладаваха цветоносните и се. Появиха много днешни дървета, включително бук, бреза, дъб, орех, платан, клен и съвременните палми. Съществуваше изобилие от плодове, треви и зърнени култури и тези семеносни треви и дървета. Бяха за растителния свят това, което предшествениците на човека бяха за света на животните. По своето еволюционно значение те отстъпваха само на появата на самия човек. Внезапно и без предшестващи преходни степени, огромното семейство на цветоносните растения мутира. И тази нова флора скоро се разпространи по целия свят. 603 преди 60 000, 000 години, независимо от опадъка на наземните рептилии, динозаврите продължаваха да се остават властелини на Земята и водещо положение заеха по-подвижните и активни форми на платиедните динозаври, придвижващи се с скокове, подобно на кенгуру. Но за известно време преди това се появиха нови типове тревоядни динозаври, бързият растеж на тяхната популация се обяснява с нови типове тревиста на растителност. Един от тези нови тревоядни динозаври беше истинско четириного, въоръжено с два рога и подобен на наметалогребен. Появи се на земният тип костенурка, достигаща напречно 6 метра, както и съвременният крокодил и истинските змии от съвременния тип. Огромни изменения ставаха и сред рибите и другите представители на морския живот. 603 Древните блатни и водоплаващи предшественици на птиците не се здобиха с голям успех във въздуха, точно както и летящите динозаври. Последните просъществуваха кратко и скоро. Измряха. По частта на динозаврите, унищожението им беше отредена. За това, защото техният мозък беше твърде малък в сравнение с тялото. Този втори опит за създаването на летящи в атмосферата животни претърпя на успех, точно както и на празният опит по създаването на млекопитаещи в течение на тази и предшестващата епохи. 6.03. 2.2.691.3 преди 55 000, 000 години еволюционното развитие се ознаменува с внезапната поява на първата от истинските птици, малко, приличащо на гълъб създание, станало прародител на цялото царство на птиците. За трети път на Земята се появи летящо създание и то произлезе непосредствено от групата на влечугите, а не от съвременните им летящи динозаври или поранни типове забъти на земни птици. Така този период стана известен като епохата на птиците, точно както и опадъкът на рептилиите. 4. Краят на кредния период. 6.041 691.4 Огромният креден период се приближаваше към своя край и с неговото завършване се прекратиха обширните нашествия на морета на континентите. Това е особено вярно по отношение на Северна Америка, където в течение на кредния период станаха 24 крупни наводнения. И макар че по-малко значителни наводнения се случваха и по-късно, нито едно от тях не може да се сравни с обширните и продължителни нашествия на моретата в тази и предшестващата епоха. Периодите на поредно господство на моретата и континентите продължаваха в течение на милион годишни цикли. Подемите изпусканията на океанското ложе, а също и измененията на нивото на континенталната суша се характеризираха с многовековна цикличност. Започвайки от това време, такива периодически измествания на кората ще продължават в продължение на цялата история на Земята, отслабвайки, обаче, по своята частота и мащабност. 604-2691,5. Освен това, в този период завършиха континенталният дрейф и формирането на съвременните планини на Урантия. Но на налягането на континенталните маси и препятствия на пътя на техния многовековен дрейф не са единствените фактори за планинообразуването. Главният и основополагащ фактор при определяне местоположението на планинските вериги е съществуващата порано равнина или падина, която се запълва с сравнително леки отлагания, образували се вследствие ерозията на грунта и изместването на моретата в предшестващите епохи. Понякога тези полеки слоеве скали имат дебелина от 400-500 до 6000 метра, затова когато по някаква причина кората се подлагаше на свиване, първи се поддаваха полеките пластове, които се набръчкваха. Образуваха гънки и се издигаха нагоре за компенсаторна адаптация на Сблъскващите се и противоборстващи сили и налягания, действащи в земната кора или под кората. Понякога такива изхвърления на земя стават без гънкообразуване. Но във връзка с подема на скалистите планини стана обширно образуване на гънки и накланяне на пластове в съчетание с колосални изхвърления на различни слоеве, както под земята, така и на повърхността. 604 най-древните планини на този свят се намират в Азия и Гренландия. Това са и тези планини на Северна Европа които се отнасят до най-старите източно-западни системи. Планините на Средна Възраст са разположени по Тихоокеанския периметр и във втората източно-западна европейска система, появила се приблизително по това време. Това огромно възвишение с дължина доста над 15 000 км се простира от Европа до възвишенията на Западна Индия. Най-младите планини принадлежат на системата на скалистите планини, където от векове земята се повдигаше, само за да може всеки път да се скрива под водата, Макар че най-високите места оставаха като острови. След формирането на планините на средна възраст се издигна истинска планинска верига, от която природните стихии, обединявайки своето майсторство, впоследствие изваяха скалистите планини. 6044692,2 днешният регион на скалистите планини на Северна Америка не е изначалното повдигане на сушата. Първоначалната възвишеност от тогава ерозира и се издигна вторично. Съвременната планинска верига е онова, което се запази от остатъците на изначалната и издигнала се за втори път верига. Пекспик и Лонгс. Пик са типични примери за тази планинска активност, обединяваща. Две или няколко поколения планини. Два такива пика излизаха от водата в течение на цял ред предшестващи наводнения. 604,5692,3, както биологически, така и геоложки. Това беше богат на събития и активен период на сушата и под водата. Увеличаваше се популацията на морските таралежи, а количеството корали и морски лили намаляваше. Амунитите, притежаващи доминиращо влияние в течение на предишните епохи, също претърпяха бърз упадък. На сушата папратовите гори бяха основно заменени от борове и други съвременни видове дървета, включително и сполинските сейквари. Към Края на този период, независимо от това, че плацентните млекопитаещи още не се бяха появили, бяха създадени всички биологични условия за появата в последващата епоха на древни предци на бъдещите млекопитаещи. 6046-692,4 С това завършва продължителната ера в историята на Световната еволюция, която започна с възникването на ранния наземен живот и завърши с покъсната поява на непосредствените предци на човека и родствените му клонки. Този период, кредният, обхваща повече от 50 милиона години и завършва ерата на еволюция на наземен живот до появата на млекопитайщите, която продължи 100 милиона години и е известна като мезозой. 6047692,5, представено относител на живота на Небадон, изпратен в Сатания и по-настоящен действащ на Орантия. Книгата Орантия. Документ 60 части съдържание. Документ 62. Документ 61 ерата на млекопитаещите на Урантия. 6101693,1 ерата на млекопитаещите започва с появата на плацентните животни и завършва с края на ледниковия период, обхващайки малко под 50 милиона години. 6102693,2 по време на ценозоя световният ландшафт представляваше привлекателна гледка, хълмисти възвишения, просторни долини, пълноводни реки и обширни гори. Два пъти през този отрязък във времето се издигаше и спускаше панамският провлак, три пъти тази участ постигна моста през Бейринговия пролив. Типовете животни бяха толкова многобройни, колкото и разнообразни. Горите изобилстваха от птици и целият свят беше рай за животните, независимо от непрекъснатата борба на еволюционните видове за господство. 6103693.3 натрупването на отлагания, образували се в течение на петте периода от тази ера с продължителност 50 милиона. Години съдържа каменната летопис на последователните династии на млекопитаещите и довежда до епохата на поява на самия човек. Едно стадият на новата континентална суша епохата на ранните млекопитаещи. 6 1 1 преди 50 000, 000 години континентите като цяло се намираха или над нивото на морето, или само едва се скриваха под водата. 6.1.1.2.693,5 – формацията и отлагането в този период са както наземни, така и морски, но основно са наземни. В течение на продължително време сушата се издигаше, едновременно от нива на дониските места и към моретата. На ранния стадия от този период в Северна Америка внезапно се появиха плацентните млекопитаещи, представляващи най-важното еволюционно събитие до тези времена. Тях ги пречестваха неплацентните видове млекопитаещи, но този нов тип възникна непосредствено и внезапно от древния рептилен ред, потомците на който се умяха да оживеят в епохата на опадък на динозаврите. Бащата на плацентните млекопитаещи беше неголям, изключително подвижен, платоеден, скачещ тип динозавър. 6.1.1.3.693.6 в тези древни млекопитаещи започнаха да се появяват основните, свойствени на зваровете инстинкти. Млекопитаещите Притежават колосално предимство в борбата за оцеляване в сравнение с другите форми на животински живот, благодарение на следните характерни способности. 6 1 4 6937 1 Раждат относително зряло и добре оформено. Потомство. 6-1-1-5-693,8-2. Нежно и загрижено изхранват, отглеждат и защитават. Своето потомство. 6-1-1-6-693,9-3 Използват своя по-развит мозък за запазване на вида. 6-1-1-7-693,10-4 Използват повишената си подвижност за спасяване от враговете. 6-1-1-8-693,11-5 Използват своята по-голяма съобразителност за приспособяване и адаптация към средата. 6.1.1.9.694,1 – преди 45 000 000 години континенталните хребети се издигнаха с едновременното и повсеместно потопяване на бреговите линии. Млекопитайщите бързо еволюираха. Процъфтяваше типът на големи рептилни яйца с насещи млекопитайщи, а предшествениците на появилите се по-късно кенгура запълниха цяла Австралия. Скоро се появиха неголеми коне, бързоногиносорози, хоботни тапири, примитивни свине, белки, лемори, опусуми и няколко племена животни, напомнящи маймуните. Всичките бяха неголеми, примитивни и по-добре от всичко приспособени към обитаване в планинските гори. Големата штралсоподобна наземна птица достигаше на височина 3 метра и снасеше едно яйце с размер 23 на 33 см. Такива птици бяха предшественици на появилите се в последствие изполински пасажирски птици, изключително разумни създания, които някога пренасяха хората по въздуха. 61110694,2 млекопитаещите от ранния ценозои обитаваха на сушата, под водата, във въздуха и на дърветата. В тези животни имаше от 1 до 11 двойки млечни жлези и всичките имаха плътно, подобно на козина покритие. Както и в последващите видове, в тях се появиха два реда последователно разположени зъби и голям, в сравнение с размерите на тялото им, мозък. Но сред тях все още ги нямаше съвременните млекопитаещи. 6.1.1.1.694.3 преди 40 000, 000 години започна подемна част от сушата в Северното полукълбо, вследствие на което се появиха нови обширни отлагания, Извършваха се и други геоложки процеси, включително лъвови потоци, наторяване, образуване на езера и ерозия. 6.1.1.2.694,4, по време на заключителния период на тази епоха голяма част от Европа беше потопена. След неголемо издигане на сушата континентът се покри с езера и заливи. Северният ледовит океан продължаваше на юг през Уралската котловина, съединявайки се със Средиземно море, което в това време се разширяваше на север, Оставяйки възвишенията на Алпите, Карпатите, Апенините и пираните над водата под формата на морски острови. Издигна се Панамският провлак, разделяйки Атлантическия и Тихия океан. Северна Америка беше свързана с Азия посредством Беринговия пролив, а с Европа, чрез Гренландия и Исландия. Кръгът на континенталната суша в северните ширини беше нарушен само от Оралския пролив, съединяващ Арктическото море с разширеното Средиземно море. 61113694,5 обширни пластове от образование от фораминиферен варовик бяха отложени в европейските води. Днес този камък е издигнат на височина 3000 метра в Алпите, 4800 метра в Хималайте и 6000 метра в Тибет. Кредните отлагания от тази епоха се срещат по край крайбрежието на Африка и Австралия, на западния бряг на Южна Америка и в региона на островите Западна Индия. 6.1.1.1.4.694.6 през целия този период, така наричания е оцен, еволюцията на млекопитаещите и другите родствени форми на живота продължи практически непрекъснато. В това време Северна Америка се съединяваше с всички континенти освен Австралия и светът постепенно се изпълни с фауна, в която бяха представени различни типове първобитни млекопитаещи. 20 стадият на нови наводнения епохата на поразвитите млекопитаещи. 6.1.2.1.694,7 Този период се характеризираше с по-нататъчната и бърза еволюция на плацентните млекопитаещи, с появата на по-прогресивни видове млекопитаещи. 6.1.2.2.694,8 Макар ранните плацентни млекопитаещи да. Произлязоха от платоядните си предшественици, много скоро се появиха тревоядните разклонения, а след тях – вседните млекопитаещи семейства. Основната храна на бързо размножаващите се млекопитаещи бяха цветоносните растения, доколкото съвременната. Наземна флора включваше повечето днешни растения и дървета, появили се в подревни периоди. 6.1.2.3.695.1 преди 35 000, 000 години започна епохата на световното господство на плацентните млекопитаещи. Широкият южен мост на сушата отново съедини имащия тогава огромни размери антарктически континент с Южна Америка, Южна Африка и Австралия. Независимо от съсредоточаването на суша предимно във високите ширини, световният климат оставаше относително мек вследствие колосалното увеличаване на акваторията на тропическите морета. Освен това издигането на земите беше недостатъчно за образуване на ледници. Обширни лъвови потоци се наблюдаваха в Гренландия и Исландия и между тези пластове се отложи известно количество въглища. 6.1, 2.4, 695,2 в планетарната фауна се извършваха дълбоки промени. Поразително се изменяше морският живот, Появи се голямо количество съвременни типове морски същества и важна роля продължаваха да играят фораминиферите. Светът на насекомите оставаше до голяма степен такъв, както и в предишната ера. Флореските изкопаеми пластове в Колорадо се отнасят към края на тази далечна епоха. Повечето запазили се семейства насекоми могат да бъдат проследени до този период, но много съществуващи тогава видове измряха, макар че техните изкопаеми останки се запазиха. 6.1, 2.5, 695,3 на сушата тази епоха на първо място стана време на обновяване и разпространяване на млекопитайщите. Над 100 вида ранни и по-примитивни млекопитайщи измряха до края на този период, скоро изчезнаха и големите млекопитайщи, притежаващи малък мозък. С продължаването на естествения отбор мозъкът ти. ловкостта дойдоха, за да сменят бронята и размера. В условията на упадъка на динозаврите млекопитаещите постепенно заеха господстващо положение на Земята, бързо и напълно унищожавайки остатъците от своите влечугоподобни предци. 26-695,4, Паралелно с изчезването на динозаврите в семейството на гощерите станаха и други кардинални изменения. Оцелели представители на древните рептилии са костенурките, змиите и крокодилите, както и почетната жаба, единствената запазила се група, представяща древните предци на човека. 695,5 различните групи млекопитаещи произлязоха от уникално и днес измяло животно. Това платоедно създание представляваше нещо средно между котка и тюлен, високоразумно и изключително активно, то можеше да съществува както на сушата, така и във водата. В Европа се появиха предци на семейства кучета, които скоро положиха началото на много видове неголени кучета. Приблизително по същото време се появиха гризачите, включително. Бълбрите, белките, лалугирите, мишките и питомните зайци, които скоро станаха значителна форма на живот, малко изменила се от времето на своята поява. По-късните отлагания от тази епоха съдържат изкопаемите останки от древни видове кучета, котки, еноти и невестоки. 6.1.2.8.695.6 преди 30 000, 000 години започнаха да се появяват съвременните млекопитаещи. До тогава преобладаваха типовете планински зверове, обитаващи основно възвишенията, внезапно започна еволюцията на равнинния или купитен тип, пъсбишните видове, в отличие от ноктестите платоядни. Тези пъсбишни животни. Произлязоха от общи предци, имащи 5 пръста и 44 зъба, които измяха още преди края на тази епоха. В течение на този период развитието на пръстите стигна само до три пръстия стадии. 6.1.29.695.7 Конят, изтъкнат пример за еволюцията, обитаваше в тази епоха както в Северна Америка. Така и в Европа независимо от това, че неговото развитие завърши напълно едва в късния ледников период но сорогът, появил се към края на тази епоха, получи по-късно своето най-голямо разпространение. Появи се също така и на голямо свинообразно създание, станало предшественик на много видове свине, диви свине и хипопотами. Камилите и ламите се появиха в Северна Америка приблизително в средата на този период и се разпространиха по западните равнини. По-късно ламите мигрираха в Южна Америка, а камилите в Европа и скоро и едните и другите измяха в Северна Америка, макар че известно количество камили се запази там чак до ледниковия период. 61210696,1 приблизително по това време в западната част. Северна Америка стана важно събитие, появиха се първите предшественици на древните лемури. Макар, че тези животни не бива да ги смятаме за истински лемури, тяхната поява означаваше образуване на еволюционен ред, в който в последствие се появиха истинските лемури. 6.1.2.1.1.696.2, както и преминалите в морето на земни змии от. Предишната епоха, цяло племе плацентни животни остави сушата и се установи в океана. От тогава те остават в моретата, от тях произлязоха съвременните китове, дълфини, морските свини, тюлени и морски лъвове. 6.1.2.1.2.696.3 продължаваше да се развива птичето царство на планетата, където обаче станаха някои важни еволюционни изменения. По това време съществуваха повечето съвременни птици, включително чайките, чаплите, фламингото, мишеловите, соколите, орлите, совите, еребиците и штрусите. 61213-696,4, към края на Олигоцена, обхващащ 10 милиона години, растителният живот, а също и морският и наземният живот, в значителна степен завършиха своето развитие и съществуваха на Земята практически в своя съвременен вид. В последващите времена се извърши значителна специализация, но в тази епоха вече се появиха древните форми на повечето съвременни живи същества. Три стадият на формиране на съвременните планини епохата на слона и коня. 6.1.3.1.696.5 Подемът на сушата и разделение на моретата довеждаха до постепенно изменение на световния климат, който ставаше все похладен, но все още оставаше мек. В Гренландия растяха се еквои и емагноли, но субетропичните растения започнаха да мигрират на юг. Към края на дадения период тези топлолюбиви растения и дървета. Основно изчезнаха в северните ширини, а тяхното място заеха по студоустойчивите растения и листопадни дървета. 6132696.6 появиха се множество разнообразни нови треви, а постепенното видоизменение на зъбите на много млекопитаещи доведе до установяването на съвременния пъсбищен тип. 6133696.7 преди 2500000 000 години, след продължителен период на издигане на континентите, се извърши незначително потопяване на сушата. Регионът на скалистите планини оставаше на голяма височина, за това отлагането на ерозионните материали продължаваше към изток по цялата територия на низините. Отново се издигнаха хребетите сиера, фактически от тогава те продължават да се издигат. Към това време се отнася огромният, дълъг 6,5 километра вертикален разлом в Калифорния. 6134696,8 преди 20 000, 000 години настъпи Златният век на млекопитаещите. Мостът на сушата през Беринговия пролив позволи на много групи животни да мигрират в Северна Америка от Азия, включително мастодонтите с 4 бивни, късокраките носорози и много разновидности от семейството на котките. 6135696,9 появиха се първите елени и скоро Северна Америка се изпълни с преживни животни – елени, бикове, камили, бизони и няколко вида носорози, но гигантските свине, достигащи височина почти 2 метра, измяха. 6136-697,1 огромни слонове от този и последващия период. Притежаваха както голям мозък, така и голямо тяло и скоро изпълниха целия свят, с изключение на Австралия. Единственият господстващ в света стана огромното животно, чието мозък беше достатъчно голям за осигуряване на съществуването. В условията на високоразумен живот през тази епоха нито едно животно с размерите на слона не можеше да преживее, ако не притежаваше голям и съвършен мозък. По способности и приспособимост към слона се доближава само конят, а го превъзхожда единствено самият човек. Независимо от това от 50 вида слонове, съществуващи в началото на този период, се запазиха само два. 6137697,2 преди 15 000, 000 години се извършваше издигане на планинските региони на Евразия и известна вулканична дейност се наблюдаваше над цялото това пространство, което обаче не можеше да се сравни с лъвовите потоци в западното полукълбо подобна неустойчивост беше характерна за целия свят. 6.1.3.8.697.3 Гибралтарският пролив се затвори и Испания се съедини с Африка чрез тесния пролив, пресичащ територията на Франция, а планинските върхове и възвишения се издаваха над водата под формата на острови в Древното море. По-късно тези европейски морета започнаха да отстъпват, още по-късно Средиземно море се съедини с Индийския океан, а в края на този период издигането на Суецкия регион доведе до това, че за известно време Средиземно море се превърна в солен вътрешен водоем. 6.1.39697,4 Исландският мост от Суша беше потопен и арктическите води се смесваха с водите на Атлантика. Атлантическото крайбрежие на Северна Америка бързо се охлаждаше, но Тихоокеанското. Крайбрежие оставаше по-топло, отколкото по-настоящем. Обширните. Океанските течения влияеха на климата в голяма степен, така както и днес. 6.1.3.1.0.697,5 продължаваше еволюцията на млекопитайщите. В западните долини на Северна Америка огромни стада коне се присъединиха към камилите. Това време наистина беше епохата на конете, точно както и стихията на слона. Мозъкът на конете е втори сред животните по качество след този на слона, но в едно отношение той явно отстъпва тъй като конят така и не преодоля до край дълбоко в корененилата се в него склонност да бяга, когато е оплашен. На коня му липсва при същият на слона емоционален контрол, а слонът е изключително ограничен от своите размери и слаба подвижност. В този период се появи животното, представляващо нещо средно между слон и кон, но то беше бързо унищожено от стремително размножаващото се семейство котки. 6-1-3-1-697,6. Тъй като Урантия встъпва в така наречения безконски век, струва си да се замислите над значението, което конят имаше за вашите предци. Човекът го използваше за храна, после за придвижване, а още по-късно в селското стопанство и войните. Конят дълго време служеше на човечеството и изигра важна роля в развитието на цивилизацията. 6.1.3.1.2.697.7. Биологическото развитие в този период внесе голям принос в създаването на условия за последващата поява на човека. В Централна Азия се появиха истински типове както примитивна маймуна, така и горили, които имаха общ, незапазил се предшественик. Но нито един от тези видове няма отношение към линията на живите същества, на които в последствие беше съдено да станат предшественици на хората. 61313697,8 семейство кучета бяха представени от няколко групи, сред които се очертаваха вълците и лисиците, а от семейството на котките, пантерите и големите съблезаби тигри, такива тигри за пръв път се появиха в Северна Америка. По целия свят се увеличаваше броят на съвременните представители на семейството на котките и кучетата. На всички северни ширини процъфтяваха и се развиваха невестулки, белки, видри и еноти. 6 6981 птиците продължаваха да се развиват, макар че радикалните изменения бяха малко. Влечугите напомняха съвременните форми, змии, крокодили и костенурки. 6 6982 така завърши най-богатият на събития и интересен период от световната история. Тази епоха на слона и коня е известна като миоцен. 4-стадият на новото издигане на. Континентите – последната голяма миграция на млекопитещите. 6.1.4.1.698.3 В този период се извърши предледниковото издигане на сушата в Северна Америка, Европа и Азия. Топографията на сушата претърпяваше огромни изменения. Появяваха се нови планински. Вериги изменяха своето направление теченията и по целия свят ставаха отделни изригвания на вулкани. 6142698,4 Преди 10 години започна периодът на обширните локални отлагания в континенталните низини, но повечето от тези слоеве в последствие бяха бързо отнесени. Големи пространства в Европа в това време още се намираха под водата, включително части от Англия, Белгия и Франция, а Средиземно море покриваше значителна част от Северна Африка. В Северна Америка обширните отлагания се образуваха в подножието на планините, в езерата и в големите котловини на сушата. Тези повече или по-малко отцветени отлагания са средно едва около 60 метра и в тях рядко се срещат изкопаеми. Две огромни езера с прясна вода съществуваха в западната част на Северна Америка. Издигаха се сиера, появиха се планините Шеста, Ход и Рейнир. Начак в последващия ледников период Северна Америка започна своето бавно плъзгане към Атлантическата падина. 6143 698,5 за кратко всички континенти, с изключение на Австралия, отново се съединиха и се осъществи всемирна миграция на животните. Северна Америка беше свързана както с Южна Америка. Така и с Азия и между тези континенти ставаше огромен обмен на животни. В Северна Америка се появиха азиатските ленивци, броненостите, антилопите и мечките, а североамериканските камили се преселиха в Китай носорозите мигрираха във всички континенти, освен Австралия и Южна Америка, но те измяха в западното полукълбо към края на този период. 6.1.4.4.698,6, като цяло наследението от предшестващия период живот продължаваше да се развива и разпространява. Сред животните преобладаваше семейство котки, а морският живот почти не се измени. Много от конете оставаха три пръстови, но вече се появяваха съвременните типове, на пъсбишните равнини ламите и жирафоподобните камили се смесваха с конете. В Африка се появи жираф, шията на който беше в това време дълга, както и днес. В Южна Америка се появиха ленивците, мравоедите и южноамериканският тип примитивни маймуни. Още преди окончателното разделение на континентите масивните мастодонти мигрираха във всички краища на света, освен в Австралия. 6145698,7 преди 5000 години се появи съвременният тип кон и се разпространи от Северна Америка по целия свят но конят измря на своя роден континент дълго преди появата на червения човек. 6146698,8 климатът постепенно ставаше по-прохладен, наземните растения бавно се преместваха на юг. Отначало именно все по голямото захлаждане спираше миграцията на животните през северните провлаци, по-късно тези североамерикански мостове от суша се скриха под водата. Скоро стана окончателното потопяване на коридора, свързващ Африка с Северна Америка, и западното полукълбо стана практически така изолирано, както и днес. Започвайки от това време, западното и източното полукълба започнаха да се развиват свои, отличителни типове живот. 6147699,1 така стигна до края си периодът, продължаващ почти 10 милиона години, но все още не се появяваше предшественикът. На човека. Това време обикновено се нарича плиоцен. Пет, първият ледников период. 61-51-699,2 към края на предшестващия период огромни пространства от северо част на Северна Америка и Северна Европа бяха високо издигнати. В Северна Америка обширните територии се намираха на височина 9000 метра и повече. Преди това на тези ширини преобладаваше мек климат и арктическите води безпрепятствено се изпаряваха, оставайки свободни от лед почти до завършването на ледниковия период. 6152699,3, 6993 едновременно с тези издигания на сушата се изместиха океанските течения, а сезонните ветрове измениха своята посока. В резултат съвкупността от тези условия доведе до почти непрекъснати валежи, които падаха в северните възвишения при преместването на обилно наситените от влага потоци въздух. В тези високопланински и следователно хладни райони започнаха снеговалежи, които продължаваха до тогава, докато дебелината на снега не достигна 6000 метра. Центровете на последващите потоци от лед, предизвикани от Налягането на леда се определяха от най-голямата дебелина на Снежната покривка, както и от географската ширина. И ледниковият период продължи до тогава, докато прекомерните валежи не престанаха да покриват тези северни възвишения с огромна снежна мантия, която скоро се превърна в твърд, но плъзгащ селед. лед. Всички огромни ледени щитове от този период се намираха на възвишенията, а не във високопланинските райони, където могат да се срещнат днес. Половината от цялата ледена маса беше съсредоточена в Северна Америка, а една четвърт част в Евразия и още една четвърт на други места, основно в Антарктида. Африка почти не беше засегната от леда, но Австралия практически изцяло беше покрита с антарктическо ледено одело. 6.1.5.4.699.5 Северните региони на планетата претърпяха 6. Разделни и ясно изразени нашествия на лед, макар че имаше многобройни придвижвания и спадове, свързани с активността на всеки отделен леден покров. В Северна Америка ледът беше съсредоточен в два, а по-късно в три центъра. Гренландия се скриваше под леда, а Исландия беше напълно погребана под ледения поток. В Европа ледът в различни периоди покриваше британските острови, с изключение на крайбрежието на Южна Англия, и се разпространи към Западна Европа чак до Франция. 6155699,6 преди 2000 години първият североамерикански ледник започна своето придвижване на юг. Започваше ледниковият период, продължил почти 1 милион години от началото на движението на ледниците от центровете на налягане до връщането към него. Централният леден щит се простираше на юг до Канзас, източният и западен ледени центрове по това време не бяха толкова обширни. 6156-699,7 – преди едно 500 хиляди години първият обширен ледник отстъпваше на север. В това време огромно количество сняг паднав. Гренландия и северо част на Северна Америка и скоро тази източна маса лед започна да се движи на юг. Това беше второто нашествие на лед. 6157-699,8 – в Евразия тези две нашествия на лед не бяха обширни. На ранните етапи от ледниковия период Северна Америка се напълни с мастодонти, покрити с козина емамонти, коне, камили, елени, овцебикове, бизони, наземни ленивци, гигантски бобри, себлезаби тигри, ленивци с размерите на слон и многобройни групи от семейството на котките и кучетата. Но от това време нататък техният брой бързо намаляваше поради все по-голямото охлаждане. В Северна Америка голяма част от тези животни измря към края на ледниковия период далеч от леда, наземният и водният живот се измениха малко. 6158-700,1 в промеждутъците между нашествията ледниковият климат беше приблизително така топъл, както е и днес, а може би даже малко по-топъл. В края на краищата ледниците представляваха локални явления, макар че те се разпространяваха на огромни. Територии Крайбрежният климат се колебаеше в широки пределива. Периодите между бездействието на ледниците и тези времена, когато колосалните айсберги се спускаха от бреговете на щата Мейн в Атлантика, като се плъзгаха в Тихия океан през залива Пюджетсъунд и с грохот се стоварваха в Северно море от норвежките фьорди. 6. Първобитният човек в ледниковия период 6.1.6.1.700.2 важно събитие през този ледников период стана еволюцията на първобитния човек. Немного на запад от Индия, в района, намиращ се по-настоящем под водата, сред потомците на мигриращия в Азия, древен североамерикански тип лемур внезапно се появиха млекопитаещите, станали ранните предшественици на човека. Тези неголеми животни ходеха основно на задните си крака и притежаваха голям мозък по отношение на своя ръст и в сравнение с мозъка на другите животни. В 70-тото поколение от този тип живи същества внезапно се отдели нова, поразвита група. Тези нови млекопитаещи, промеждутъчните предшественици на човека, ръстът на които почти два пъти превишаваше ръста на техните предци и които притежаваха пропорционално увеличил се мозък, едва успяха да се утвърдят, когато внезапно стана третата най-важна мутация – появиха се приматите. По това време, в резултат от обратното развитие на промеждутъчните предшественици на човека, се появиха. Човекоподобните маймуни, от този момент до ден днешен човешката. Клонка прогресира за сметка на постепенната еволюция, докато човекоподобните маймуни останаха в неизменно състояние и даже до някъде регресираха. 6162700,3 преди 1000 -00 години Урантия беше регистрирана. Като обитаем свят. Мутацията, станала в племето на прогресиращите примати, внезапно даде два първобитни човека, действителните прародители на човечеството. 6163700,4 Това събитие съвпадна с третото ледниково. Настъпление за това е очевидно, че вашите древни предци се родиха и израснаха в стимулиращо, закаляващо и трудно обкръжение. И Единствените оцелели потомци на тези австралийски аборигени, ескимосите, и досега предпочитат да живеят в суровите северни краища. 6164-700,5 в западното полукълбо хората се появиха едва малко преди края на ледниковия период. Но в междулетниковите епохите се придвижваха на запад около Средиземно море и скоро се разпространиха по цяла Европа. В пещерите на Западна Европа могат да се намерят човешки кости, смесени с останките както на тропически, така и на арктически животни. Това доказва, че човекът живееше в тези региони в продължение на последните епохи на настъпване и отстъпване на ледовете. 7. Продължението на ледниковия период 6.1.7.1.700,6. В течение на ледниковия период протичаха и други процеси, но действието на леда затъмнява всички останали явления в северните ширини. Никаква друга активност на сушата не оставя толкова явни топографски следи. Характерните скални блокове и повърхностни пукнатини, като например понори, езера, изместени скални видове и каменно брашно, се срещат само във връзка с това природно явление. Ледът е също причина за тези елегантни хълмове или вълнообразна повърхност, която се нарича тесни ледникови наноси. Според своето придвижване ледникът изместваше и изменяше цялата повърхност на Земята. Само ледниците оставят след себе си. Тези приказни наноси дънните, странични и терминални морени. В Северна Америка тези наноси, особено дънните морени, се простират от източното крайбрежие на север и запад. Те се срещат и в Европа и Сибир. 6172701,1 преди 750 000 години четвъртият леден щит, обединението на Централното и Източното Североамерикански ледникови полета, се задълбочи в южна посока. В пика на своето придвижване той достигаше южните части на Илинойс, измествайки река Мисисипи на 80 км на запад, а на изток неговият южен край се простираше до река Охайо и централните райони на Пенсилвания. 6.1.7.3.701.2 7012 Фазия Сибирският леден щит извърши най-дълбокото нахлуване на юг, докато в Европа придвижващият се се спря редом с горната преграда на Алпите. 6.1.7.4.701.3 7013 Преди 500 000 години, по време на петото нашествие на леда, новият обрат на събитията ускори хода на човешката еволюция. Внезапно и в едно поколение, в резултат от мутация на кореното човешко племе, се появиха шест цветни раси. Тази дата има двойно значение, тъй като тя ознаменува пристигането на планетарния принц. 6.1.7.5.701.4 7014 в Северна Америка придвижването на петия ледник представляваше обединеното нашествие на всички ледени центрове. Наистина източният език се спусна съвсем малко по долината на реката Свети Лавренти и придвижването на юг на западния леден щит също беше незначително. Но централният език достигна южните. Региони и покри голямата част от щата Айова в Европа нашествието на този ледник не беше толкова обширно, както предишното. 6176-701,5 преди 250 000 години започна шестото и последно заледяване. И независимо от това, че северните възвишения започнаха бавно да се спускат, в този период стана най-обширното отлагане на снега на северните ледникови полета. 6177-701,6 в течение на това нашествие се извърши най-обширното отлагане на снега на северните ледникови полета. По време на това нашествие, три огромни леденищита се сръснаха в една грамадна маса от лед и всички западни планини бяха засегнати от тази ледникова активност. Това стана най-обширното вмъкване на лед на територията на Северна Америка. Ледникът се спусна на юг, и на разстояние почти 2500 км от своите центрове на свиване, и северноамериканските температури паднаха до рекордно ниско ниво. 6178 701,7 преди 200 000 години по време на придвижването на последния ледник стана събитие, оказало огромно влияние върху хода на историческото развитие на Орантия, бунтът на Луцифер. 6 7018 Преди 150 000 години шестият и последен ледник достигна крайните граници на своето придвижване на юг, западният леден щит мина канадската граница, централният се спусна в щатите Канзас, Мисури и Илинойс, източният щит се измести на юг, покривайки голяма част от щатите Пенсилвания и Охайо. 6 -1, 7 1 0, 701, Именно този ледник образува много ледени езици, прорязали съвременните езера, големи и малки. По на Отстъпването на ледника се образува системата от североамериканските езера големи и малки. По време на отстъпването на ледника се образува системата на североамериканските големи езера. Иорантийските геолози съвсем точно определиха различните стадии на този процес, правейки правилното заключение, че тези водни масиви са от различно време отначало са опразни в долината на Мисисипи, а след това в източна посока, в долината на река Хадзън и накрая по северния път, в долината на река Свети Лавренти. Изминаха 37 000 години от тогава, откато системата на големите езера започна да се опразва чрез днешния негърски път. 6.1.7.1.1.702.1, преди 100 000 години по време на отстъплението на последния ледник започна образуването на обширния полярен леден щит и центърът на натрупване на лед се премести далеч на север. И до тогава, докато полярните региони бъдат покрити след, едва ли е възможен нов ледников век, независимо от бъдещите издигания на сушата или видоизмененията на океанските течения. 6 -1, -1, 2, 702, 2, Този последен ледник се придвижваше в течение на 100 000 години и за завършване на отстъплението на север се изискваше също такъв промеждутък от време. Умереният пояс е свободен от лед малко над 50 000 години. 6 1, -1 3, 702, 3 Суровият ледников период унищожи много видове и радикално измени голям брой други. Много претърпяха жестоко отсяване в процеса на миграцията от място на място, предизвикано от придвижванията и отстъпванията на леда. Сред тези животни, които в своите наземни миграции повтаряха движението на ледниците, бяха мечката, бизонът, еленът, кабаргата, емамонтът и мастодонтът. 6.1.7.1.4.702.4 Емамонтите търсеха обежище в откритите прерии, мастодонтите предпочитаха покритите покрайнини на горските региони. Чак до най-късния период на тази епоха емамонтите обитаваха по цялото пространство от Мексико до Канада, тяхната сибирска разновидност се покри с козина. Мастодонтите преобладаваха в Северна Америка, докато не бяха изтребени от червения човек, както по-късно белият човек изби бизоните. 6.1.7.1.5.702.5 В течение на последното заледяване в Северна Америка измяха конят, тапират, ламата и се тигър. Тяхното място заеха мигриралите от Южна Америка ленивци, армадили и водни свине. 61716702,6 Принудителната миграция на живите същества преди. Нашествието на леда доведе до изключително смесване на растения и животни и при отстъпването на последния ледник много арктически видове, както от растителния, така и от животинския свят се оказаха отрязани от някои високопланински върхове, докъдето те се добраха, спасявайки се от леда. Затова днес тези изтръгнати от своята среда на обитание растения и животни се срещат високо в европейските алпи и в северо-западните апалачи. 61717-702,7 – Ледниковият период е последният завършен геологически период, така нареченият Плейстоцен, продължаващ над 2 милиона години. 61718-702,8 – Преди 35 000 години големият Ледников период завърши навсякъде, с изключение на полярните региони на планетата. Тази дата е знаменателна също така и с това, че малко преди това на планетата пристигнаха материален син и материална дъщеря и започна Адамическият съден период. Това приблизително съответства на началото на Холоцена или следледниковия период. 6.1.7.1.9.702.9. Настоящото повествование от възникване на млекопитаещите до завършването на ледниковия период и началото на историческата епоха обхваща почти 50 милиона години. Този последен днешен геоложки период е известен на вашите изследователи като Ценозой или съвременната ера. 61720702,10 Подготвено относител на живота, постоянно пребиваващ на планетата. Книгата Орантия. Документ 61, части съдържание. Документ 63. Документ 62. Ранните видове първобитен. Човек. 6201703,1 преди около 1 милион години. В резултат на три последователни внезапни мутации на ранните лемори, плацентните млекопитаещи се появиха преките предшественици на човека. Доминантните фактори на тези ранни лемори бяха получени от западната или късноамериканска група еволюираща жизнена плазма. Но докато се положи началото на пряката човешка линия, тази линия беше подобрена за сметка на централната имплантация на живот, развита в Африка. Участието на източната група живи същества в създаването на собствения човешки вид беше незначително. Едно ранните лемори. 6 2, 1, 1, 703, 2 ранните лемури, предшествениците на човека, не бяха непосредствено свързани с съществуващите преди тях гибони и маймуни, чието племена обитаваха в това време в Евразия и Северна Африка, и чието потомство се запази досега. Те не бяха и потомци на съвременния тип лемур, макар и да произлязоха от общи, но отдавна вече измрели предци. 621 макар че тези ранни лемори се появиха в западното полукълбо, началото на пряката линия млекопитаещи, водещи към човека, беше положено в Югозападна Азия, в изначалната зона на централната имплантация на живота, но на границата с източната зона. Преди няколко милиона години леморите от североамериканския тип мигрираха на запад през Бейринговия мост от Суша, постепенно придвижвайки се на югозапад по край Азиатското крайбрежие. Накрая мигриращите племена достигнаха благодатния край, разположен между разширилото се в това време Средиземно море и издигналите се. Планински региони на Индийския полуостров. Тук, на запад от Индия. Те се съединиха с други благоприятни линии, което доведе до появата на прародителите на човешката раса. 6, 2, 1, 3, 703, 4, С времето крайбрежието на Индия на югозапад от планините беше постепенно потопено, което напълно изолира този район. Северният път беше единственият, позволяващ да се добереш до този месопотамски или персийски полуостров или да се измъкнеш оттам, но и той периодически биваше отрязван от нахлуванията на ледниците на юг. Именно в този почти райски край от най-развитите потомци на този тип лемур, представител на класа млекопитаещи, възникнаха две важни групи племената на съвременните човекообразни маймуни и съвременния човек. Две е ранните млекопитаещи. 6 2, 2 1 7035 Преди малко повече от 1 милион години в Месопотамия внезапно се появиха ранните млекопитаещи, преките потомци на плацентните млекопитаещи, североамериканският тип лемур. Тези подвижни малки създания имаха височина по малко от метър и макар че им беше несвойствено ходенето на задни крака, лесно заемаха вертикално положение. Те бяха покрити с козина, отличаваха се с живост и крескаха по маймунски, но за разлика от човекоподобните маймуни бяха платоядни. 6222704.1 те имаха неразвит противопоставяем голям пръст на ръката, както и във висша степен полезен хватателен голям пръст на крака. От тук започна последователното развитие на противостоящия пръст в дочовешките видове и паралелната и все по-голяма загуба на хватателната способност на големия пръст на крака. Късните маймуни запазиха хватателния пръст на крака, но така и не придобиха човешки тип пръст на ръката. 6,2, 2, и тези ранни млекопитаещи достигаха полова зрелост на възраст 3 или 4 години, а потенциалната продължителност на техния живот беше средно 20 години. Като правило се раждаше по едно бебе, макар че понякога се раждаха и близнаци. От всички животни, съществуващи до това време на Земята, представителите на този нов вид притежаваха най-голям мозък спрямо размерите на тялото те изпитваха много от чувствата и притежаваха многобройни инстинкти, които по-късно бяха свойствени на първобитния човек. Те бяха крайно любопитни и изразяваха бурна радост в случай на успех в някакво начинание. В тези създания беше добре развита потребността от храна и сексуално удовлетворение, а тяхната ясно изразена сексуална избирателност се изразяваше в примитивно ухажване и избор на партньори. Те ожесточено се сражаваха, защитавайки своето племе, и проявяваха голяма нежност в семейните отношения, притежавайки чувство за самоунижение, граничещо с срама и огризенията на съвестта. Те бяха много предани и трогателно верни на своите партньори, но ако обстоятелствата ги разделяха, намираха нови сънци или сянки. 6-2-2-4-704,3, бидейки малки същества и притежавайки достатъчно съобразителност, за да разбират опасността за живота в гората, те станаха изключително плашливи, което доведе до вземането на тези разумни мерки за безопасност, които се оказаха крайно важни за оцеляването им, като например създаването на примитивни укрития на високите дървета, които ги избавяха от много от опасностите на наземния живот. Зараждането на склонността към страх от човечеството води началото си точно от тези дни. 6.2.2.5.704.4 племенното чувство беше изразено в тези ранни млекопитаещи в появна, отколкото преди форма. Те наистина бяха твърде стадни същества, но ставаха изключително свъдливи по всеки повод, нарушаващ техния обичаен живот и демонстрираха избухлив нрав, ако бъдеха доведени до ярост. Но тяхната агресивност беше от Полза, развитите групи без колебания се нахвърляха срещу своите попримитивни съседи, което водеше до постепенно подобряване на този вид за сметка на подбора. Скоро те заеха господстващо положение сред неголемите създания от този регион, в резултат на което от техните подребни неплътият маймоноподобни племена оцеляха съвсем малък брой. 6-2-2-6-704,5 тези неголеми енергични животни се размножаваха и разпространяваха по полуостров Месопотамия в течение на хиляда години, непрекъснато подобрявайки своя физически тип и обща съобразителност. И точно след 70 поколения от появата на това ново племе, предшественик на което беше висшият тип Лемур, стана ново епохално събитие – внезапното отделяне на прародителите на следващото важно звено в еволюцията на човека на Урантия. Три промеждутъчните млекопитаещи Шест, две, три, едно, 6 в началния етап от развитието на ранните млекопитаещи в жилище, устроено на върха на дърво, на една от най-добрите двойки от тези подвижни създания се родиха близнаци, самец и самка. В сравнение със своите предци това бяха наистина красиви малки създания. Почти пълното отсъствие на козина не беше недостатък, тъй като те живееха в топъл и равен климат. 6-2-3-2-705,1, когато тези дечица израснаха, техният ръст беше малко над 4 фута. Във всички отношенията бяха по-големи от своите родители, техните крака бяха по-дълги, а ръцете им по-къси. Почти. Напълно противостоящият голям пръст на ръката беше приблизително така добре приспособен към разнообразна дейност, както и големият пръст на съвременния човек. Те бяха изправено ходещи, а краката им бяха почти толкова пригодени за придвижване, колкото и краката на по-късните човешки раси. 6233705,2 3, 3 705,2 техният мозък отстъпваше на човешкия и беше спо. Малък размер, но превъзхождаше доста мозъка на техните предшественици и беше сравнително по-голям. Близнаците веднага проявиха по-високи умствени способности и скоро оглавиха цялото племе ранни предшественици на човека, създавайки примитивни форми на социално устройство и економическо разделение на труда. Тези брат и сестра встъпиха в брачни отношения и скоро им се родиха 21 деца, всяко от които много приличаше на своите родители. Имаха височина над метър и 20 сантиметра и във всички отношения превъзхождаха своите предшественици. Тази нова група образува ядрото на промеждутъчните млекопитаещи. 6-2-3-4-705,3, когато тази нова и поразвита група стана многобройна, избухна война, безпощадна война. И когато ужасното сражение завърши, никой от техните прародители, появили се преди ранните млекопитаещи, не остана жив в страничната клонка на по-малко многобройните, но по-силни и разумни създания оцеля за сметка на своите предци. 6-2-3-5-705,4 от тогава това същество стана за плаха за своя край. Оставайки в него в течение на почти 15 000 години, 600 поколения. Към това време вече изчезнаха всички огромни хищници от предишните епохи големите животни от тези. Региони не бяха платоядни, а големите представители на семейство котки, лъвове и тигри все още не бяха проникнали в тази особено заката на местност. И затова, набирайки смелост, промеждутъчните предшественици на човека подчиниха на себе си цялото кътче на творението. 6236705,5 тези промеждутъчни млекопитаещи във всички отношения превъзхождаха своите предци. Даже тяхната потенциална продължителност на живота се увеличи приблизително до 25 години. В новия вид се появиха ред зачетъчни човешки черти. В допълнение към наклонностите, унаследени от своите предци, тези промеждутъчни млекопитаещи бяха способни да изразяват отвращение в някои отблъскващи ситуации. Освен това, в тях беше добре изразен инстинктът за прикриване, те криеха храна за последващо използване и с огромно увлечение събираха гладки кръгли речни камъни, както и някои видове кръгли камъни, годни за снаряди за отбрана или нападение. 6, 2, 3, 7, 705,6. Тези промеждутъчни млекопитаещи първи демонстрираха ясно изразени строителни наклонности, което се потвърждаваше от тяхното съперничество в устройството както на жилища по дърветата, така и на многотонални подземни укрития, служащи им като убежища. Те станаха първият вид млекопитаещи. Който осигуряваше своята безопасност за сметка както на дървесни, така и на подземни укрития. Като цяло те се отказаха от дърветата като места за постоянно обитание, денем живееха на земята, а нощем спяха на дърветата. 705,7 С течение на времето естественото увеличаване на техния брой доведе до опасно съперничество заради храната и половите партньори. Всичко това се изля в серия между особни войни, които едва не унищожиха целия вид. Тези сражения продължаваха до тогава, докато не остана жива само една група с по-малко от 100 екземпляра. Отново се възцари мир и това единствено оцеляло племе отново оборудва своите спални върховете на дърветата и отново пристъпи към нормално, полумирно съществуване. 6, 2, 3, 9, 705,8. Вие едва ли сте способни да си представите колко близко до пълно измиране биваха понякога вашите предшественици. Ако скокът на жабата, прародителката на цялото човечество, в един определен случай се беше оказал с 5 см по къс, целият ход на еволюцията щеше да е напълно различен. Лемороподобната майка на ранните предшественици на човека не помалко от пет пъти се намираше на му от смъртта преди да роди бащата на новия, поразвит род. Но най-опасен беше ударът от мълния, попаднал в дървото, на което спеше бъдещата майка на близнаците примати. Двамата родители, принадлежащи към рода на промеждутъчните предшественици на човека, получиха шок и сериозни изгарения. Три от техните седем деца бяха убити от удар на мълния. Тези еволюиращи животни изпитваха почти суеверни чувства. Тази двойка, в чието дърво попадна мълния, оглавяваше по-прогресивната група на промеждутъчните предшественици на човека, изследвайки техния. Пример, повече от половината от членовете на племето напуснаха това. Място и се придвижиха на разстояние над 3 км, където пристъпиха към изграждането на нови жилища на дърветата и нови. Окрития на земята, временни обежища в случай на внезапна опасност. 62310706,1 Скоро след завършването на своето жилище тази закалена в сраженията двойка станаха щастливи родители на близнаци, най-важните и най-значителни животни, които някога са се появявали в света до това време, тъй като те бяха първите представители на новите животни, приматите, представляващи следващата важна крачка в хода на дочовешката еволюция. 62311706,2 едновременно с раждането на тези близнаци примати при друга двойка, изключително изостанали самец и самка от племето на промеждутъчните предшественици на човека с ниско ниво както на умствено, така и на физическо развитие, също се родиха близнаци. Тези близнаци, самец и самка, бяха равнодушни към завоеванията, тях ги интересуваше само храната, а тъй като не се хранеха с плът, те скоро загубиха интерес към търсенето на плячка. Тези изостанали близнаци положиха началото на съвременните човекоподобни маймуни. Техните потомци се прехвърлиха в потоплите южни региони с мек климат и изобилие от тропически плодове, където продължаваха да съществуват до голяма степен така, както и днес, с изключение на тези клонки, които се кръстосаха с ранните типове гибони и маймуни, в резултат на което в значителна степен се изродиха. 6.2.3.1.2.706.3 От тук ясно се вижда, че човекът и маймуната са свързани само със са своя общ происход от промеждутъчните. Предшественици на човека, племето, в което стана едновременно. Раждането и последващото разграничаване на две двойки близнаци. Примитивната двойка положи началото на съвременния тип павиани, бабуни, шимпанзето и горилите. На превъзхождащата двойка беше съдено да продължи еволюционната линия, венец на която стана самият човек. 62313706,4 Съвременният тип човек и човекоподобните маймуни действително произлязоха от едно и също племе и вид, но не от едни и същи родители. Прародителите на човека възхождат от по-развити линии на отбрани остатъци от племето на промеждутъчните предшественици на човека, докато съвременните човекоподобни маймуни, освен някои поранни типове лемори, гибони, маймуни и други маймуноподобни създания, са потомци на най-примитивната двойка от тази група промеждутъчни предшественици на човека. Спасила се изключително за сметка на това, че по време на последното ужесточено сражение на своето племе тези две създания в течение на цели. Две седмици се криха в подземното убежище с запас от храна и излязоха отгоре чак тогава, когато сблъсъците бяха отдавна завършили. 4. Приматите 6241706,5 Да се върнем към раждането на близнаците, самеца и самката, двамата най-развити членове от племето на промеждутъчните предшественици на човека. В тези най-необикновени животни бебета имаше още по-малко козина, отколкото при родителите им, и още в много ранна възраст те предпочитаха изправеното ходене. Докато техните предци винаги се учеха да ходят на задните си крака, тези близнаци примати от самото начало заеха вертикално положение. Те достигнаха височина около метър и 50, а главите им станаха по-големи, отколкото при другите членове на племето. Близнаците скоро се научиха да общуват един с друг с помощта на знаци и звуци, но така и не можаха да научат своите съплеменници да разбират тези нови символи. 6-2-4-2-707,1 приблизително на възраст 4 на 10 години те напуснаха племето, отивайки на запад, за да основат семейство и да положат началото на новия вид примати. И тези нови създания напълно удачно получиха названието Примати, тъй като бяха преките и непосредствени животински предшественици на самото човешко семейство. 6,2,4,3,707,2 – Така Приматите се установиха в региона, който се намираше на западното крайбрежие на Месопотамския полуостров, по това време вдаващ се в Южното море, а по-малко разумните и тясно свързани помежду си племена обитаваха в района на края на полуострова, както и покрай неговото източно крайбрежие. 6, 2, 4, 4, 707,3 Приматите приличаха повече на човека и по-малко на животните, отколкото промеждутъчните предшественици на човека. Пропорциите на скелета на този нов вид много напомняха пропорциите на първобитните човешки раси. В тях напълно се формираха човешкият тип ръце и крака, и тези създания умееха да ходят и даже да бягат не по-лошо от своите по-късни човешки потомци. Основно те се отказаха от дървесния начин на живот макар че нощем продължаваха да се връщат на дърветата от съображения за безопасност, тъй като, както и техните предци, те бяха изключително подложени на страх. Те все повече използваха своите ръце, което значително развиваше вродените умствени способности, но техният разум все още не можеше да се нарече човешки. 6, 2, 4, 5, 707,4, макар че светът на чувствата на приматите малко се отличаваше от емоциите на техните предшественици, във всички свои склонности те повече напомняха човека. Те наистина бяха великолепни и високоразвити животни, достигащи полова на възраст приблизително 10 години и притежаващи естествена продължителност на живота около 40 години. Това значи, че те щяха да достигат тази възраст, ако умираха от естествена смърт, но в това далечно време рядко животно умираше от естествена смърт, твърде напрегната беше борбата за съществуване. 6246707.5 и ето, преминавайки пътя на развитие в течение на почти 900 поколения, което обхваща примерно 21 000 години от произхода на ранните предшественици на човека, приматите внезапно родиха две изумителни създания, първите истински човешки същества. 6247707.6, така ранните млекопитаещи произлезли от Североамериканският тип лемур породиха промеждутъчните предшественици на човека, които на свой ред създадоха на света висшите примати, станали непосредствени предци на първобитната човешка раса. Приматите бяха последното най-важно звено в еволюцията на човека, но за по-малко от 5000 години нито един представител на тези необичайни племена не остана жив. Пред първите човешки същества. – през 1934 година от нашата ера се навършиха точно 993-419 години от раждането на двете първи човешки същества. 62527,8 тези две чудесни създания бяха истински хора. Както много от техните предци, те имаха напълно оформени големи пръсти на ръката, а техните крака бяха толкова съвършени, както и краката на съвременните човешки раси. Те умееха да ходят и бягат, но не да пълзят. Хватателната функция на големия пръст на крака изчезна, при това напълно. Когато опасността ги караше да се качват по дърветата, те се качваха точно както правят това съвременните хора. Те се катереха по мечешки, а не както шимпанзето или горилата, които скачат от клон на клон. 6, 2, 5, 3, 708,1 тези първи хора, а също и техните потомци, достигаха. Пол възрелост на възраст 12 години и притежаваха потенциална продължителност на живота около 75 години. 6-2, 5-4, 708,2 в ранното им детство в тези човешки близнаци се появиха много нови емоции. Те се възхищаваха както на вещите, така и на други същества и бяха много самолюбиви. Но най-изумителното обстоятелство в развитието на тяхната емоционална сфера беше внезапната поява на нова група чисто човешки чувства, чувството на поклонение, включващо благоговението, почитанието, смиреността и даже примитивната форма на благодарност. Страхът в съчетание с Неразбиране на явленията в природата води до появата на примитивна религия. 6.2.5.5.708.3 Покрай човешките чувства на първобитните хора в зачатъчна форма бяха свойствени и преживявания от по-висок род. Бяха им познати жалостта, срамът и позорът, те остро преживяваха любовта, ненавистта и жаждата за мъст, бидейки също така склонни и към силни чувства на ревност. 6 7084 двамата първи човека, близнаците, бяха същинско наказание за своите родители-примати. Те бяха толкова любознателни и безразсъдни, че към 8 годишна възраст успяха няколко пъти да се окажат на косъм от гибелта. Не е чудно, че на 12 годишна възраст те бяха покрити с многобройни белези. 6, 2, 5, 7, 708,5 още в ранна възраст те се научиха на словесно общуване. Към 10 годишна възраст те разработиха и усъвършенстваха състоящ се от жестове и думи език, включващ почти половин стотица понятия, и значително подобриха и разшириха примитивния метод за общуване на своите предци. Но колкото и да се стараеха, те да успяха да научат родителите си само на няколко от своите нови жестове и думи. 6, 2, 5, 8 7086 Един прекрасен ден, когато бяха на около 9 годишна възраст, близнаците се спуснаха надолу по течението на реката и свикаха важно съвещание. Всяко небесно същество, установено на Орантия, включително и аз, присъстваше като наблюдател на хода на полудневната среща. В този знаменателен ден те решиха да живеят един с друг и един за друг и това беше първият от поредицата подобни договори, най-важният от които стана решението да напуснат своите. Примитивни животински съплеменници и да отидат на север. Близнаците не се досещаха, че точно с това им предстоеше да сложат началото на човешкия род. 6, 2, 5, 9, 708,7, макар че всички нас изключително много ни безпокоеше, какво замисляха тези малки диваци, ние бяхме безсилни да контролираме работата на техния ум. Ние не се опитвахме и нямахме такава възможност, произволно да въздействаме на техните решения. Но в пределите на допустимите планетарни функции ние, носителите на живота, съвместно с нашите партньори се оговорихме да водим човешките близнаци на север, по-далеч от покритите с на техни съплеменници, не изцяло отказали се от живота по дърветата. И така, в резултат от самостоятелното си разумно решение близнаците мигрираха, а благодарение на нашето наставничество те мигрираха на север, в отдалечен район, където избягваха опасността от биологическа деградация чрез смесване със своите примитивни роднини от племената примати. 62510708,8 малко преди заминаването си от родните гори, по време. На едно от нападенията на гибоните, те загубиха своята майка. Макар, че не притежаваше разум като техния, тя изпитваше към своите деца привързаността, свойствена на висшето животно към своето поколение, и безстрашно даде своя живот в опит да спаси чудесната двойка. И жертвата не беше напразна, тя задържаше врага до тогава, докато не успя да дойде с подкрепления бащата и да принуди нападателите да избягат. 62511 709,1 скоро след като тази млада двойка напусна своите. Съплеменници, за да положи началото на човешката раса, техният. Баща примат изпадна в отчаяние. Обит от мъка, той престана да яде, отказвайки се от храна даже тогава, когато я донасяха останалите му деца. С загубата на своите прекрасни потомци животът сред обикновените му съплеменници загуби всякакъв смисъл. Напускайки племето, той отиде в горите, където беше нападнат от враждебни гибони и пребит до смърт. 6. Еволюцията на човешкия разум. 6.2.6.1.709.2. Ние, носителите на живота на Орантия. Преминахме през дълго очакване още от този ден, когато за пръв път внедрихме жизнената плазма в планетарните води, и естествено появата на първите наистина разумни и волеви създания ни достави огромна радост и ни донесе висше удовлетворение. 6262709,3 Ние бяхме следили умственото развитие на близнаците, наблюдавайки дейността на седемте спомагателни духа на разума, прикрепени към урантия към времето на нашето пристигане на планетата. По време на дългото еволюционно развитие на планетарния живот тези неуморими попечители на разума неизменно отбелязваха своята нарастваща способност да влизат в контакт с все повече усъвършенстващия се ум на животинските създания, издигащи се на нови степени на развитие. 6263709,4 Отначало само духът на интуицията беше способен да функционира в условията на инстинктивното и рефлекторно поведение на първобитните животни. С появата на по-високи типове на Диференциран духът на разбирането стана способен да снабди такива създания с дара на спонтанната асоциация на идеи. По-късно наблюдавахме действията на духа на смелостта, еволюиращите животни наистина си изработиха примитивна форма на защитно самосъзнание. С последващата поява на млекопитаещите ние виждахме как все повече и повече проявява себе си духът на знанието. А еволюцията на висшите млекопитаещи доведе до действие духа на съвета, в резултат на което се укрепи стадният инстинкт и се появиха наченките на примитивно социално устройство. 6264709,5 от ранните предшественици на човека към промеждутъчните предшественици и примати ние наблюдавахме все по активното служене на първите пет спомагателни духа. Но на двата оставащи духа, висшите попечители на разума, все още не се отдаваше да се проявят в урантийския тип еволюционен разум. 6265709,6 Представете си нашата радост, когато веднъж, близнаците тогава бяха на 10 години, духът на поклонението за. Пръв път установи връзка с разума на близнаците в началото с. Девойката, а скоро след това и с юношата. Ние знаехме, че нещо близко до човешкия разум, достига кулминационния стадий на своето развитие, и когато около година по-късно, в резултат от размишление и целенасочено решение, те се договориха да напуснат дома си и да отидат на север, то именно тогава, и вече в признатия човешки разум на тези две създания, Наурантия започна да действа духът на мъдростта. 6.2.6.6.709,7 – последва незабавна и качествено нова мобилизация на седемте спомагателни духа на разума. Бяхме преизпълнени с очакване. Ние разбирахме, че се приближава дългоочакваният час, знаехме, че се намираме пред прага на реализацията на нашите продължителни усилия, свързани с появата на волеви създания на Орантия. 7. Признаването като обитаем свят. 6.2.7.1.709,8 – не ни се наложи да чакаме дълго. По обед на следващия ден, след бягството на близнаците в планетарния център за далечна връзка на Орантия, бяха регистрирани пробни сигнали от Вселенския контур. Всички ние, разбира се, бяхме развълнувани, защото разбирахме, че наближава велико събитие. Но тъй като този свят беше център за експериментален живот, ние нямахме дори и най-малка представа по какъв точно начин ще ни известят за признаването на разумния живот на Орантия. Но ние останахме в неведение още малко време. На третия ден след бягството на близнаците и преди заминаването на корпуса на носителите на живота на Орантия пристигна Архангелът на Небадон за създаване на изходния планетарен контур на разума. 6272710,1 Това беше знаменателен ден за Орантия, когато нашата малка група се събра около планетарния полюс за пространствена връзка и прие първото съобщение от Селвингтон по новоустановения. Планетарен контур на разума. И това първо послание, продиктовано от Главата на корпуса на архангелите гласеше 6273710,2 носители на живота. Приветстваме ви. Изпращаме ви уверение за огромното удовлетворение, което изпитват в. Селвингтон, Едемия и Ярусен във връзка с регистрацията в столицата на Небадонна на сигнала, означаващ, че на Урантия се е появил при същият за волевите създания разум. Целенасоченото решение на близнаците да избягат на север и да отделят своето потомство от своите примитивни предшественици беше отбелязано. То стана първото решение на разума, човешкият тип разум на Орантия, което автоматически създава контура на връзката, по който се предава това първо потвърждение. 6274710,3 Следващото послание, прието по новия контур, беше приветствието на Всевишните на едемия, съдържащо инструкции за орантийските носители на живота, в които ни се забраняваше да въздействаме на създадения от нас тип живот. Получихме указание да не се намесваме във въпроси, свързани с прогреса на човека. Не следва да се мисли, че носителите на живота някога произволно и механически се намесват в естественото превръщане на планетарните. Еволюционни планове, тъй като ние не правим това. Но до това време. На нас ни се позволяваше по особен начин да управляваме средата и да защитаваме жизнената плазма и именно този необикновен, макар и напълно естествен надзор следваше сега да прекратим. 6-2-7-5-710,4, и още щом замлъкнаха Всевишните, на планетата започна да постъпва прекрасното послание на Луцифер, по това време владетел на системата Сатания. Сега носителите на живота можеха да слушат словата на своя собствен глава и получиха от него разрешение да се върнат в Ярусем. Посланието на Луцифер съдържаше официалното одобрение за труда на носителите на живота на Орантия и ни освобождаваше от всякаква бъдеща критика на каквито идеи. Наши усилия, насочени към подобряване на Небадонските прототипи на живота, внедрени в Системата Сътения. 6.2.7.6.710.5 С тези послания от Селвинтон, Едемия и Ерусем официално завърши многовековният надзор на носителите на живота на Орантия. В продължение на много епохи ние изпълнявахме своите задължения и ни помагаха само седемте духа на разума и главните физически регулатори. И сега, когато в еволюционните създания на планетата се появи воля, способност да избират поклонението и възхода, ние разбрахме, че нашият труд е завършен и нашата група започна да се готви за заминаване. Предвид това, че Орантия е свят с видоизменен живот, ние получихме разрешение да оставим на планетата двама старши носители на живота с 12 помощника, а аз бях избран като един от членовете на тази група и от тогава се намирам на Орантия. 6-2-7-7-710,6 изминаха точно 993408 години, спрямо 1934 година от нашата ера, откакто Орантия беше формално призната за населена от хора планета във Вселената Небадом. За пореден път биологическата. Еволюция достигна човешките нива на волевото създание. Човекът беше пристигнал на 606, ата планета на Сътения. 6278710,7 Подготвено относител на живота на Небадон, постоянно пребиваващ на Орантия. Книгата Орантия. Документ 62 части, съдържание документ 64. Документ 63. Първото човешко семейство. 6301-711,1 Орантия беше регистрирана като обитаем свят, когато двете първи човешки същества, Близнаците, бяха на 11 години и преди те да станат родители на първото от второто поколение истински човешки същества. Посланието на Архангела, изпратено от Селвин Тон по случай официалната регистрация на планетата завършваше със следните думи. 6302-711,2 Човешкият разум се е появил на 606 планета в Сатания и основателите на новата раса ще се наричат Андон и Фонта. Всички архангели се молят за това тези създания да могат да бъдат поскоро скоро надарени с личното присъствие на дара на духа на всеобщия баща. 6303-711,3 Андон е небадонско име, което означава първото подобно на отеца създание, проявило свойствения на човека стремеж към съвършенство. Фонта означава първото подобно на си на създание, проявило свойствения на човека стремеж към съвършенство, Андон и Фонта узнаха за своите имена едва след като. Те бяха присвоени от тях при сливането с техните настройчици на съзнанието. По време на своето смъртно пребиваване на Орантия те се наричаха един друг Сонтаан и Сонтаена. Сонтаан означаваше «любимеца на майката», а Сонтаена – «любимката на бащата». Те сами си дадоха тези имена, изразяващи взаимната им загриженост и любов. Едно – Андон и Фонта. 1 17114 В много отношения Андон и Фонта бяха най-изумителната човешка двойка живяла някога на Земята. Тази прекрасна двойка, действителните прародители на цялото човечество, във всички отношения превъзхождаше много от своите преки потомци и коренно се отличаваше от всички свои предци, както непосредствени, така и далечни. 631 родителите на първата човешка двойка очевидно малко се отличаваха от обичайните представители на своето племе. Макар да принадлежаха към числото на неговите най-разумни членове, групата, първа научила се да хвърля камъни и да използва в сраженията тояги. Освен това, те използваха и островърхи отломки от камък, кремък и кости. 631 7116 веднъж Андон, още по времето, когато живееше със своите родители, прикрепи остро парче крема към края на тояга, използвайки за това сухожилие от животно, в последствие той нееднократно и с успех използваше това оръжие, спасявайки както. Собствения си живот, така и живота на своята така безстрашна и любознателна сестра, неизменно съпровождаща го във всички негови изследователски пътешествия. 6.3.1.4.711.7. Решението на Андон и фонта да напуснат племето на. Приматите говори за разум с много превишаващ интелекта от по-низко ниво, свойствен на толкова много от техните по-късни потомци, които стигнаха до смесване със своите изостанали родственици от племето на човекоподобните маймуни. Но смътното осъзнаване на това, че те са не просто животни, а нещо повече, се обясняваше с наличието на личност и се укрепваше от вътрешното присъствие на настройчиците на съзнанието. 2. бягството на близнаците. 6.3.2.1.712.1, 2 1, 712, 1 след като Андон и Фонта решиха да избягат на север временно ги обхвана страх, особено опасението, че ще огорчат баща си и останалите членове на своето семейство. Те се опасяваха от нападения на враждебно настроените си родственици и осъзнаваха, че могат да загинат от ръцете на своите и без това ревниви съплеменници. В младостта си близнаците прекарваха голяма част от времето заедно, поради което не бяха много популярни сред своите животни братовчеди от племето на приматите. Не повиши популярността им и това, че те си построиха отделно и доста по-хубаво жилище на дървото. 6322712,2 именно тук, в това устроено между върховете на дърветата ново жилище, веднъж през нощата се събудиха от силна буря и притиснали се един до друг от страх и нежност, окончателно решиха да напуснат своето племе и своя роден дом. 6-3-2-3-712,3, към това време те вече си бяха подготвили примитивно убежище на върха на дървото на разстояние половин ден на север. Това беше тяхното тайно укритие за първия ден от пребиваването им извън пределите на родните гори. Макар че като примати близнаците смъртно се боеха да остават на земята нощем, малко преди настъпването на тъмнината те тръгнаха по своя път на север. Независимо от това, че нощният преход, даже при пълнолуние, изискваше от тях необичайна смелост, те правилно решиха, че това ще им позволи да си отидат незабелязано и да намалят вероятността от преследване от страна на техните съплеменници и роднини. И малко след настъпване на полунощ те благополучно се добраха до преди това устроеното място. 6-3-2-4-712,4, придвижвайки се на север, те откриха откритите залежи. На и избирайки много камъни, имащи подходяща за различни цели форма, приготвиха запас за в бъдеще. Опитвайки се да разчупят тези парчета кремък така, че те по-добре да отговарят на определени предназначения. Андон откри свойството на камъка да пуска искри и схвана идеята за получаване на огън. По това време, обаче, тази мисъл не се закрепи в неговото съзнание, тъй като климатът все още беше благоприятен и потребност от огън почти нямаше. 6-3, 5 712,5, но есенното слънце се спускаше все по-низко и колкото по-далеч на север се придвижваха, те, толкова по-хладни ставаха. Нощите за да се сгреят вече им се наложи да ползват кожи на зверове. Когато от времето на тяхното бягство мина около месец, Андон обясни на своята другарка, че знае начин за добиване на огън с помощта на кремък. В течение на два месеца те безуспешно се опитваха да запалят огън с искра. Всеки ден близнаците настойчиво правеха искри с кремък, опитвайки се да запалят дървото. Накрая, веднъж вечерта, по зале слънце, тайната на метода беше разкрита, когато фонта се досети да се качи на стоящото недалеч дърво и да донесе напуснато от птиците гнездо. Гнездото беше сухо и лесно възпламеняемо и затова лумна още щом на него попадна искра. Те бяха толкова очудени и изплашени от своя успех, че едва не оставиха огъня да угасне, но успяха да го запазят, прибавяйки подходящо гориво и природителите на цялото човечество за пръв път тръгнаха да търсят дърва. 6-3, 712,6. Това беше един от най-радостните епизоди в техния. Кратък, но богат на събития живот. Цялата нощ те останаха до своя. Огън, съзърцавайки горящия огън и смътно разбирайки, че са извършили откритие, което ще им позволи да удържат победа над климата и така завинаги да получат независимост от своите животински роднини от южните земи. След три дни отдих и наслаждение над те продължиха своя път. 6-3-2-7-712,7, предците на Андон и Фонта, приматите, често. Поддържаха огъня запален от мълните, но никога преди това земните създания не владееха метод за произволно запалване на огън но измина много време преди близнаците да узнаят, че сухият мах и други материали са способни да поддържат огъня не позле от птичите гнезда. 3. Е семейството на Андон 6331713,1 изминаха почти две години от тази нощ, когато близнаците напуснаха своето жилище, преди да им се роди първото дете. Те го нарекоха Сонтът, и Сонтът стана първото създание родено на Орантия, овито при раждането си в защитно покривало. Беше положено началото на човешката раса и на тази нова еволюционна степен се появи инстинктивния стремеж да се грижат както трябва за все по-безпомощните младенци, което беше характерно за постепенното развитие на разума и интелектуалния тип в сравнение с по-животинските типове. 6332713,2 на Андон и Фонта им се родиха общо 9 на 10 деца и те успяха да се насладят на обществото на почти половин стотица внуци и половин дози на правнуци. Семейството обитаваше в четири съседни едно на друго скални укрития или полупещери, три от които се съединяваха с коридори, изрувени в мекия въровик с помощта на кремъчни урадия, измислени от децата на Андон. 6-3-3-3-713,3 ранните андонити притежаваха ясно изразено родово. Чувство, те ловуваха на групи и никога не се отделяха на голямо. Разстояние от дома си Изглеждаше, че разбират изключителността на своята изолирана група живи същества и необходимостта да се държат заедно. Това чувство на близост несъмнено се обясняваше с нарастващата помощ на спомагателните духове на разума. 713,4 Андон и Фонта неуморно се трудеха над възпитанието и усъвършенстването на своя род. Те доживяха до 42 години и двамата бяха убити по време на земетресение при падане на надвиснала скала. Пет от техните деца и 11 от внуците им загинаха заедно с тях и около 20 от техните потомци получиха сериозни наранявания. 6335713,5 веднага след смъртта на своите родители Сонтът. Независимо от страшното увреждане на крака си, оглави клана, в което му помагаше умело неговата жена, голямата от сестрите. Най-напред им се наложи да устроят надежно погребение за мъртвите си родители, братя, сестри и деца, поради което те ги затрупаха с камъни. Не следва да се придава излишно значение на този акт на погребване. Техните смътни и неопределени представи за живота след смъртта основно биваха черпени от причудливите им и пъстри сънища. 6.3.3.6.713,6 – потомците на Андон и Фонта живееха като единен клан. Чак до 20-то поколение, когато съперничеството за храна и социалните търкания доведоха до началото на тяхното разпръскване. 4. Андоническите кланове 6.3.4.1.713.7 Първобитните хора, андонитите, имаха черни очи и смогла кожа с жълто-червен оттенък. Емеланинът, цветната субстанция, присъстваща в кожата на всеки човек, е изконният кожен пигмент на андонитите. По своя общ вид и цвят кожите на тези ранни. Андоните повече напомняха на съвременните ескимоси, отколкото на който и да е друг тип хора. Те бяха първите създания, които използваха кожите на животни за защита от студа, по тялото си имаха съвсем малко повече козина, отколкото съвременния човек. 6-3-4-2-713,8 2 713, в племенния живот на животните предшественици на тези първобитни хора се криеха източниците на многобройните социални съглашения, а развитието на чувствата и умствените способности на тези същества веднага се отразиха на усъвършенстването на общественото устройство и новото разделение на родовия труд. Те бяха великолепни подражатели, но игровият им инстинкт оставаше почти неразвит, а чувство за хумор практически напълно отсъстваше. Първобитният човек понякога се усмихваше, но никога не се смееше от все сърце. Хуморът беше наследство от покъсната адамическа раса. Първобитните хора не бяха толкова чувствителни на болка и не реагираха така остро на неприятните. Ситуации, както много от покъсните еволюиращи смъртни. Раждането. На деца не беше болезнено или мъчително изпитание за фонта и нейните непосредствени потомци. 643-714 и 1. Това беше чудесно племе. Мъжете геройски отстояваха безопасността на своите жени и своето потомство, жените нежно се грижеха за децата. Но техният патриотизъм се ограничаваше само със са своя род. Те бяха изцяло предани на своите семейства, те без да се колебаят отдаваха живота си, защитавайки своите деца, но стремежат да осигурят по-добър живот за своите внуци беше над тяхното разбиране. В човешкото сърце все още не беше събуден алтруизма. Независимо от това, че на тези коренни жители на Урантия бяха свойствени всички емоции, необходими за раждането на религията. 6-34470 и древните хора ги отличаваше трогателна нежност в отношенията с своите другари и безусловна истинска, макар и примитивна представа за дружбата. В по-късни времена, по време на постоянно възникващите сражения с останалите племена, нерядко можеше да се види как първобитният човек, храбробранейки се с една ръка, се опитва да защити и спаси свой ранен другар. Много от най-благородните и във висша степен човешки черти от последващото еволюционно развитие намериха своето трогателно предварително загатване в тези първобитни хора. 6345704 на 10, 3, изначалният андонически род продължаваше да остава оглавяващ чак до 27-то поколение, когато сред преките потомци на Сонтът не се оказа нито едно момче и двама претенденти за ролята глава народа встъпиха в борба за господство, 6346 4, 4 още преди мащабното разпръскване на андоническите кланове, техните ранни опити за взаимно общуване доведоха до появата на добре развит език. Този език продължаваше да се разширява, добавки към него се внасяха почти ежедневно, благодарение на новите изобретения и приспособяванията към средата, които се създаваха от тези активни, неуморими и любознателни хора. И чак до появата на цветните раси този език беше орантийската реч, езика на древното човешко семейство. 6347 10,5, С течение на времето броя на андоническите кланове се увеличи и контактите на нарастващите семейства започнаха да водят. Дотъркания и несъгласия Мислите на тези хора бяха заети само от две неща – лов заради изхранване и сражение заради отмъщение поради някаква реална или въображаема несправедливост или оскърбление, причинено от съседното племе. 6348 на 10,6 усилваше се родовата връжда, избухваха племенни войни и сред най-добрите представители на най-способните и развити групи възникнаха сериозни загуби. Някои от тези загуби бяха невъзстановими, част от линията най-ценни по своите способности и ниво на интелект, беше изгубена за винаги. Безкрайната война на клановете постави под заплаха съществуването на тази древна раса и нейната първобитна цивилизация. 6, 3, 4, 9, 704 на 10, 7, такива примитивни създания е невъзможно да бъдат заставени да живеят дълго в мир. Човекът е потомък на воинствени животни и когато неразвитите хора се оказват тясно свързани един с друг, това води до взаимни раздразнения и оскърбления. Носителите на живота знаят тази особеност на еволюиращите създания и предвиждат, съответно, разделяне на еволюиращите хора минимум на 3, а по-често на 6 различни и самостоятелни раси. 5. РАЗПРЪСКВАНЕ НА АНДОНИТИТЕ и – Древните андонически раси не проникнаха в дълбинните региони на Азия, и отначало те не се заселваха в Африка. Географията на тези времена ги водеше на север, и тези хора се предвижваха все по-далеч и по-далеч в тази посока, докато не бяха спрени от бавното нашествие на Третия ледник. 6352715,2 преди леденият щит да достигне Франция и британските острови, потомците на Андон и Фонта, придвижвайки се на запад, пресякоха Европа, основавайки повече от хиляда отделни селища покрай големите реки, водещи към водите на тогава още топлото Северно море. 6353715,3 в древността тези андонически племена обитаваха бреговете на реките на територията на Франция. В течение на десетки хиляди години те се заселваха край река Сума. Сома е единствената река, руслото на която не беше изменено от ледниците, и в онези дни тя се устремяваше към морето практически така, както и днес. С това се обяснява изобилието от свидетелства за обитанието на андоните в долината, разположена по край руслото на тази река. 6.3.5.4.715.4 5, 4, тези аборигени на Орантия не обитаваха на дърветата. Макар че те, както и преди, се качваха на тях в момент на опасност. Обикновено те се разполагаха в укрития под надвисналите по край речните брегове скали и в пещерите, разположени по склоновете на хълмове, което им осигуряваше добър обзор на подстъпите и ги защитаваше от стихиите. Така те можеха спокойно да се ползват от огън без да изпитват прекалени неудобства от дима. Те още не бяха истинските пещерни жители, макар че в последващите епохи ледените щитове, спускащи се още по на юг, прогониха техните потомци в пещерите. Те предпочитаха да се заселват в покрайнините на гората и край потоците. 6355-715,5, още на ранния стадий те с голямо изкуство строяха частично заслонени жилища и демонстрираха забележителни способности по отношение на изграждането на каменни спални, куполообразни каменни хижи, в които пропълзяваха през нощта. Входът в такава хижа нощем се затваряше с помощта на голям камък, който се поставяше за тази цел вътре още преди покривните камъни да бъдат окончателно сложени на местата им. 6 3 – андонитите бяха безстрашни и умели ловци из. Изключение на диворастящите ягоди и някои дървесни плодове, се хранеха само с месо. След Андон измислил каменната брадва, неговите потомци още в дълбините на древността изобретиха и ефективно използваха копия и харпуни. Накрая създаващият урадията разум започна да действа заедно с използващата ги ръка и тези древни хора се научиха прекрасно да обработват кремачни уръдия на труда. В търсене на кремък те изминаваха големи разстояния, подобно на съвременните хора, които ходят на края на света, за да търсят злато, платина и диаманти. 6-3-5-7-715,7, така, а и в много други отношения, андоническите. Племена демонстрираха ниво на интелект, оказал се недостъпен за техните регресиращи потомци и след половин милион години, независимо от това, че те отново и отново откриваха различни начини за разпалване на огън. 6-Унага, първият проповедник. 6361 715,8 в течение на почти хиляда години, с все по-голямото разсейване на андонитите, културното и духовно състояние на клановете се влушаваше. Така продължи до тогава, докато не се появи нагър, който възглави тези племена, здоби се с установяването на мир сред тях и за пръв път ги доведе до поклонението на даващия дихания на хора и животни. 6362 716,1 философията на Андон беше пределно объркана. Той. Едва не стана поклонник на огъня поради огромното удовлетворение, което му донесе случайното откритие на огъня. Разумът, обаче, му подсказа да обърне своите мисли към слънцето като към виш, и извикващ още по-голям трепет източник на топлина и светлина. Но слънцето беше твърде далеч и той така и не стана поклонник на слънцето. 6 2 Още на началния етап у андоните се разви страх пред стихите, гърма, мълните, дъжда, снега, градушката и леда. Но в тези далечни дни постоянно възобновяващият се мотив беше глада, а тъй като основно живееха за сметка на животните, в тях се появи определена форма на зоолатрия. За Андон големите животни символизираха съзидателното му гъщество и изпълването с сили. От време на време възникваше култово поклонение към различни големи животни. По време на модата на конкретно животно на стените на пещерата се появяваха неговите грубо очертани силуети, а по-късно, с развитието на изкуството, подобно животинско божество биваше Гравирано като част от различни орнаменти. 6364 6.4, 716.3, още на ранния етап сред андоническите народи се появи обичай да се въздържат от използването на месо от тези животни, на които се покланя племето. Скоро за оказване на необходимото въздействие върху съзнанието на младото поколение беше създаден култов обред, който се извършваше с тялото на едно от почитаните животни, а още по-късно техните потомци превърнаха тези примитивни действия в по-изискани обреди на жертвоприношение. Такъв е происходът на жертвоприношението като част от поклонението. Тази идея беше развита от Моисей в древноеврейския ритуал и беше, като цяло, запазена от апостол Павел като доктрина за изкупване на греха чрез проливането на кръв. 6.3.6.5.760.4 Това, че храната беше най-важното нещо в живота на първобитните хора, се вижда от молитвата на която учеше тези прости хора у Нагар, техния велик учител. Тази молитва звучеше така, 6 3 6 6 7 6 5 о дихание на живота, дай ни днес храна, избави ни от проклетията на леда, спаси ни от горските врагове и приеми ни милосърдно във великото отвъдно. 6367 пристанището на Унагър се намираше на северния бряг на Древното Средиземно море, в областта на днешно Каспийско море, в селището, наречено Обан, междинният пункт, устроен на това място, където водещият на север път от южните региони на Месопотамия завиваше на запад. От Обан Унагър изпръщаше проповедници в отдалечени селища за разпространяване на своето учение за единното божество, а също и на представите за отвъдния свят, който той наричаше Великото отвъдно. Тези посланици на Онагър станаха първите в света мисионери. Те бяха и първите хора, които сваряваха месото, първите, които редовно използваха огън за приготвянето на храна. Те печеха месото на краищата на пръчки, а също така и на нагорещени камъни. По-късно започнаха да пекат големи парчета месо на огъня, но техните потомци почти напълно се върнаха към употребяването на сурово месо. 6368-760,7 Онагър се роди преди 983323 години, смятано от 1934 година, и доживя до 69 години. Изложението на постиженията на този мислител и духовен вожд на епохата до пристигането на планетарния принц представлява вълнуващо повествование за организацията на тези първобитни хора в истинско общество. Той въведе ефективното племенно управление, подобно на което последващите поколения не можаха да постигнат много десетилетия. За целия период до пристигането на планетарния принц на Земята никога не се появи толкова високо духовна цивилизация. В тези прости хора имаше истинска, макар и примитивна религия, която не се запази в техните изродили се потомци. 636970 и 1, макар че Андон и Фонта, както и много от техните потомци получиха настройчици на съзнанието, масовото пристигане. Но Орантия на настройчиците и серафимите хранители започна едва. По времето на Онегар. Това беше истински златен век на първобитния човек. 7. Продължаването на живота на Андон и Фонта 6-3-7-1-707-10-2 Андон и Фонта, забележителните основатели на човешката раса, получиха признание по време на Съда на Турантия. Състоял се след пристигането на планетарния принц и в надлежното време завършиха подготовката си в обителските светове със статут жители на Ярусен. Макар че никога не им се позволи да се върнат на Урантия, те знаят за основаната от тях раса. Те тъжаха заради предателството на Калигастия, скърбяха за провала на Адам, но изключително се зарадваха, получавайки съобщението за това, че Михаил е избрал техния свят като място за приключване на своето завършващо посвещение. 6, 3, 7, 2, 707 на 10,3, Фиерусем и Андон и Фонта, а също и няколко от техните деца, в това число и Сонтът, се слеха със своите настройчици на съзнанието, но повечето даже от техните преки потомци стигнаха само до сливане с духа, 637 скоро след пристигането в Ярусем, Андон и Фонта. Получиха от властелина на системата разрешение да се върнат в първия обителски свят за преминаване на служба заедно с емурантийните личности, приветстващи урантийските странстващи на времето в небесните сфери. Това назначение е безсрочно. Във връзка с настоящите откровенията искаха да изпратят на Орантия своите приветствия, но това им беше благоразумно отказано. 637 770,5. Такъв е разказът за най-героичната и завладяваща страница в цялата история на Орантия, Разказът за еволюцията, борбата за оцеляване, смърта и вечния живот на уникалните родители на цялото човечество. 637 Представено относител на живота, постоянно пребиваващ на Урантия. Книгата Урантия Документ 63 части съдържание. Документ 65. Документ 64. Еволюционните цветни раси. 6401-718,1 Това е разказът за еволюционните цветни раси на Орантия, който започва преди почти 1 милион години във времената на Андон и Фонта и обхваща периода от планетарния принц до края на ледниковия период. 640 и човешката раса стана на почти 1 милион години и първата половина от нейната история приблизително съответства на епохата до появата на Орантия на планетарния принц. Втората половина на историята на човечеството започва с пристигането на планетарния принц и появата на шесте цветни раси и приблизително съответства на периода, наричан обикновено палеолит. Едно коренните андонити. 6 1 – Първобитният човек се появи на Земята в резултат на еволюционно развитие преди малко по-малко от 1 милион години. Получи добра закълка. Той инстинктивно се стремеше да избягва опасностите от смесването с подолу стоящите племена на човекоподобните маймуни. Но пътят на изток преграждаха засушливите тибетски възвишения, достигащи височина около 9000 метра над нивото на морето. На юг или запад той не можеше да се придвижи поради разширението на Средземно море, простиращо се в това време на изток към Индийския океан, а продължавайки да върви на север, той се сблъска с настъпващия ледник и независимо от усилилата се връжда между разпръснатите племена. Най-разумните групи никога не помисляха за миграция на юг и живот сред покритите си с кузина, обитаващи на дърветата и интелектуално неразвити роднини. 6 4, 1, 2, 718, 4 Много от най-древните религиозни чувства на човека се появиха от усещането за безпомощност в географски затвореното положение, планини от дясно, вода от ляво и лед отпред. Но тези прогресиращи андонити не желаяха да завиват назад към своите. Изостанали южни роднини, живеещи по дърветата. 6-4-1-3-718,5 В противоположност на своите предчовешки родственици, андонитите избягваха горите. В гората хората винаги деградираха, човека успешно се развиваше само на открити пространства и във високите ширини. Студът и гладът в откритата местност подбуждат към действие, изобретателност и находчивост. Докато в условията на трудностите и лишенията на суровия северен климат андонитите проправяха пътя на съвременната човешка раса, техните изостанали роднини блаженстваха в южните тропически гори, тяхната обща древна родина. 6.4.1.4.718.6 тези събития станаха във времената на Третия ледник, първият от известните на геолозите период. В Северна Европа придвижването на двата първи ледника беше незначително. 6, 4, 1, 5, 7187 през по-голямата част от ледниковия период Англия беше свързана с сушата с Франция, а по-късно Африка се съедини с Сицилийския мост от суша с Европа. В периода на миграция на андонитите съществуваше непрекъснат коридор от суша, който започваше на запад в Англия и преминаваше на изток през цяла Европа и Азия към Ева, Австралия отново беше изолирана, което още повече способстваше за развитието на нейната особена, специфична фауна. 641 6, 6 101 Преди 950 000 години потомците на Андон и фонта се преместиха далеч на изток и запад. Предвижвайки се в западна посока, те преминаха през Европа, достигайки Франция и Англия. По-късно на изток те достигнаха до Ева, където съвсем наскоро бяха намерени техните кости, останки от така наречения Питакан труп, след което те се добраха до Тасмания. и групите, придвижващи се на запад, бяха по-малко подложени на пагубното влияние на изостаналите племена, имащи общ происход с тях, отколкото тези, които се отправиха на изток и свободно общуваха със своите непълноценни животински роднини. Тези изостанали индивиди постепенно се придвижиха на юг и скоро се смесиха с подолу стоящите племена. В последствие все повече нечистокръвни потомци се връщаха на север, където се смесваха с бързо растящите андонически племена и такива несполучливи съюзи довеждаха неизбежно до деградация на по-развитото племе. Все по. Малък брой първобитни селения продължаваха да се покланят на дъващия дихание. Древната зачатъчна цивилизация беше на ръба на изчезването. 6418-719,3 на 10, 3, но Орантия винаги е било така. Цивилизациите, даващи големи надежди, една след друга деградираха и съответно изчезваха, тъй като допускаха безъсъдно смесване на високоразвитите се малкоразвити. Две фоксхолските племена, 6 4 2 1 10, 4. Преди 900 000 години изкуството на Андон и Фонта и културата на Унагър изчезваха от лицето на земята, културата, религията. Даже изкуството на обработка на кремака се намираше на най-низко ниво. 6 4 2, 2 10, в този период примитивните смесени племена започнаха в големи количества да пристигат в Англия от южните региони на Франция. Тези племена толкова широко се смесиха с горските маймоноподобни създания, че почти напълно загубиха човешки облик. В тях нямаше религии, но те владееха примитивни навици за обработка на кремъка и притежаваха достатъчно ниво на интелект за добиване на огън. 6-4-2-3-790,6 След тях в Европа се появи народ с до някъде по високо развитие, чието потомци скоро се разпространиха по целия континент, от границата на Ледника на север до Алпите и Средиземно море на юг. Тези племена се отнасят към така наричаната Хейдълбергска раса. 6-470,7 по време на този продължителен период културният опадък на фоксхолските племена в Англия и бадунанските племена, обитаващи към северо-запад от Индия, продължаваха да запазват някои традиции на Андон и остатъци от културата на Унагар. 6-4, 2-5, Фоксхолските племена се придвижиха по-далеч от другите на Запад и успяха да запазят много от културата на Андон. Оцеля също така и изкуството за обработка на кремък, което те предадоха на своите потомци, древните прародители ескимусите. 6-4, 2-6, Макар че останките от Фоксхолските племена бяха открити в Англия последни, в действителност тези андонити бяха първите хора, заселили се в тези места. В това време моста от Суша все още съединяваше Франция с Англия, а доколкото повечето древни селища на потомците на Андон в тези далечни времена се намираха по край речните и морски брегове, днес те са скрити от водите на Ламанша и Северно море. Но три или четири поселения досега се намират над нивото на морето на крайбрежието на Англия. 6427720,1 Много от поразумните и духовни фуксхолски племена запазиха своето расово превъзходство и пренесоха през вековете примитивните религиозни обичаи, след едно от поредните нашествия. На ледника тези хора смесили се в последствие с по-късни племена. Мигрираха от Англия на запад и се запазиха като съвременните ескимоси. 3. бадонанските племена. 6-4-3-1-720,2 Освен фоксхолските племена на запад, още един център на културата продължаваше да се бори за съществуване на изток. Тази група обитаваше в предпланинската гориста местност на северо-запад от Индия и принадлежеше към племената Бадонан, преправнука на Андон. Тези хора бяха единствените потомци на Андон, които никога не правеха човешки жертвоприношения. 6-4, 2-720,3 тези високопланински бадонити заемаха обширно плато, обкръжено от гори, пресечено от реки и изобилстващо с дивеч. Както и някои техни далечни тибетски родственици, те живееха в примитивни каменни жилища, в пещерите по склоновете на хълмовете и полуподземните пещери. 6433720,4, докато северните племена все повече се бояха от леда, тези, които живееха наблизо до своята древна родина, започнаха изключително да се страхуват от водата. Те виждаха как е Месопотамския полуостров постепенно се потопява в океана и макар че той на няколко пъти се издигаше, традициите на тези хора се Формираха около опасностите на морето и страха от периодическо потопяване. Именно този страх, а също и изпитанията, свързани с разливите на реките, обясняват техния стремеж да достигнат до планините, които те смятаха за безопасно заживеене място. 6, 4, 3, 4, 720,5 на изток от Бадунанските племена, в Сиваликските планини на северна Индия. Могат да се открият изкопаеми останки, които са поблизо до предходните типове между човека и различните до човешки групи, отколкото другите в каменалости на Земята. 6-4, преди 850 000 години бадонанските племена започнаха война за унищожение на своите примитивни и полуживотински. Съседи. За помалко от 1000 години, повечето погранични животински групи в тези региони щяха да бъдат унищожени или изгонени обратно в южните гори. Тази война, насочена към изтребването на примитивните родове, доведе до известно подобряване на планинските племена на тази епоха. Смесените потомци на това подобрено Бадонанско племе се появиха на историческата арена като явно изразен нов тип неандерталската раса. 4. Неандерталските раси 6441 720,7 Неандерталците бяха прекрасни войни и неуморими пътешественици. От високопланинските центрове на северо-западна Индия те постепенно се разпространиха на запад във Франция, на изток в Китай и даже на юг, в Северна Африка. Тяхното световно господство продължаваше почти половин милион години, чак до миграцията на еволюционните цветни раси. 6442720,8 – Преди 800 хиляди години дивечът беше в изобилие, много видове елени, стада слонове и хипопотами скитаха по Европа. Изобилието от животни беше огромно, навсякъде обитаваха коне и вълци. Неандерталците бяха прекрасни ловци и сред живеещите във Франция племена за пръв път се появи обичая да дават на най-успешните ловци най-добрите жени за съпруги. 6443721,1 огромна полза на тези неандерталски племена носеше Северния Елен. Той им даваше храна, дрехи и различни уреди на труда, за изготвянето на които се използваха рога и кости. Независимо от ниската си култура, те значително подобряваха изкуството за обработка на кремъка, издигайки го почти до това ниво, което съществуваше във времената на Андон. За братви и пиките отново започнаха да използват големи парчета кремък, прикрепени към дървени тояги. 6444721,2 преди 750 000 години четвъртата ледена кора се спусна далеч на юг, с помощта на своите усъвършенствани уредия неандерталците пробиваха отвори в леда, който сковаваше северните реки и ловяха приближаващата се към тези отвори риба. Тези племена винаги отстъпваха пред надигащия се лед, който този път извърши най-голямото си нахлуване в Европа. 6445721,3 По това време сибирският ледник извършваше своето най-голямо нахлуване в южна посока, заставяйки древния човек да отстъпи още по-далеч на юг, към земята на своите предци. На човешките видове бяха вече обособени в такава степен, че опасността от новото смесване с останалите маймунски роднини значително намаля. 6446-721,4 преди 700 000 години се извършваше отстъплението на четвъртия ледник. Най-обширният от всички ледници на територията на Европа, хора и животни започнаха да се връщат на север. Климатът беше прохладен и влажен и първобитният човек отново преуспяваше в Европа и Западна Азия. В северните региони, все още не отдавна покрити след, постепенно се появиха гори. 6447-721,5 Обширното нашествие на ледника не внесе съществени изменения в живота на млекопитещите. Тези животни се съхраниха в тесния пояс уша между леда и алпите и след отстъплението на ледника отново бързо се разпространиха по цяла Европа. От Африка през Сицилийския мост Суша, дойдоха слонове с прави бивни, широконоси носорози, хиени и африкански лъвове и тези нови животни практически унищожиха се тигри и хипопотами. 6448721,6 преди 650 000 години климатът оставаше мек. Към средата на междуледниковия период тай стана до толкова топъл, че алпите почти напълно се лишиха от лед и сняг. 6449-721,7 преди 600 хиляди години отстъпващият лед достигна своята по това време най-северна точка и след прекъсване от няколко хиляди години климатичните изменения оставаха незначителни. Хората и животните в Европа почти не се изминиха. Намаля известната засушливост от предишния период и алпийските ледници се спуснаха далеч надолу по край речните долини. 6440-721,8 преди 550 000 години настъпващият ледник пак изтласка хората и животните на юг. Но този път човекът имаше достатъчно пространство в широкия пояс на сушата, който се простре на северо в Азия и се разполагаше между ледения щит и силно разширилата се черноморска част на Средиземно море. 64411-721,9 по време на четвъртото и петото нашествие на. Ледниците се извърши по нататъчното разпространение на първобитната култура на неандерталските раси. Но прогресът беше толкова незначителен, че опитът за създаването на урантия на нов, модифициран тип разумен живот, като че ли действително се приближаваше към провал. В продължение на почти четвърт милиона години тези първобитни племена странстваха, ловувайки и воювайки, с прекъсвания с добивайки се с успех в някои направления, но като цяло постепенно деградирайки, в сравнение с своите по-развити предци андонити. 64412721,10 В тези векове на духовен мрак културата на Северното човечество се спусна до най-низкото ниво. Неандерталците действително нямаха никаква религия, освен позорни суеверия. Те до смърт се боеха от облаци, особено от мъгли и гъста мъгла. С времето се появи примитивната религия, основана на страх пред природните стихии, докато култа към животните западна, тъй като развитието на уредията на труда. В съчетание с обилието от дивеч позволи на тези хора по-малко да се грижат за прехраната, сексуалното възнаграждение на ловците в огромна степен подобри изкуството на лува. Новата религия на страха доведе до опити за умиротворяване на невидимите сили, скрити зад природните явления и по-късно достигна своето висше развитие в практиката на заклинанията на хората за умиротворяване на тези невидими и неведоми природни сили. И тази ужасна практика на принасене в жертва на хора се запази в най-изостаналите народи на Урантия до 20-то столетие. 644137221 тези древни неандерталци едва ли могат да бъдат наречени поклоници на Слънцето. По-скоро те живееха в страх пред тъмнината, те смъртно се бояха от нощта. Докато Луната излъчваше своята слаба светлина, те все още можеха да съществуват, но с настъпването на пълна тъмнина изпадаха в паника и започваха да принасят в жертва своите най-добри мъже и жени в опит да накарат луната да свети отново. Те отдавна знаеха, че слънцето редовно се завръща, но предполагаха, че луната се е върнала само за това, защото са жертвали свои съплеменници. С развитието на тази раса обектът и предназначението на жертвоприношенията се изменяха, но принасенето в жертва на хора още дълго се запази като част от религиозните обреди. Пет происход на цветните раси. 6451722.2 преди 500 000 години бадонанските племена, обитаващи в планинския район на северозапад в Индия, бяха въвлечени в още една мащабна расова битка. Тази жестока война продължаваше повече от 100 години и когато битката завърши, живи останаха само около 100 семейства. Но тези оцелели хора бяха най-разумните и перспективни от всички живеещи в това време потомци на Андон и Фонта. 64527223 и ето, сред тези високопланински бадонити стана ново и изключително събитие. Мъж и жена, живеещи в северо част на обитаемото в това време възвишение, внезапно започнаха. Създават необичайно разумни деца. Така се появи сангикското семейство, предшествениците на всичките шест цветни раси на Орантия. 6, 4, 5, 3, 722,4 тези 9 на 10 на брой деца не само превъзхождаха своите съвръстници по умствени способности. Тяхната кожа притежаваше уникалната способност да се оцветява в определен цвят при попадане върху нея на слънчева светлина. Сред тези 9 на 10 деца 5 бяха червени, 2 оранжеви, 4 жълти, при 2 кожата имаше зелен цвят, при 4 – син и още при 2 – индигов. С възрастта тези цветове станаха по -ерко изразени, а когато по-късно младите хора създадоха потомство заедно със своите съплеменници, то цветът на кожата на техните деца съответстваше на цвета на кожата на Сънгикския родител. 6, 4, 722,5 и сега, след като ви обърнах внимание на състоялото се приблизително по това време пристигане на планетарния принц, ще прекъсна хронологичния порядък на изложението, за да разгледам. Отдално тези 6 Сънгикски раси на Орантия. 6-6 сангикски раси на Урантия. 6 4, 6, 1, 722, 6 на обикновена планета 6 еволюционни цветни раси се появяват по-отделно. Първи се формира червения човек, който с векове се скита по света, преди да дойдат следващите цветни раси. Едновременната поява на всичките 6 раси на Урантия, при това в едно семейство, беше крайно необичайно явление. 6462723,1 Появата на урантия на ранните андонити също беше ново за сатания. Нито в един друг свят на локалната система подобна раса от волеви създания не се е появявала преди еволюционните цветни раси. 6463723,21 Червеният човек Тези необикновени представители на човешкия род в много отношения превъзхождаха Андон и Фонта бидейки най-разумната група, те първи сред сангикските деца създадоха племенната цивилизация и управление. Те винаги живееха в еднобрачие, даже техните смесени потомци рядко практикуваха многоженство. 6464-723,3 В по-късните времена при тях възникнаха сериозни и продължителни разногласия в отношенията им с жълтите братя в Азия. Помагаха им лъка и стрелите, изобретени от тях още на ранния етап, но за нещастие те в значителна степен наследиха склонността на своите предци да воюват един с друг. Това ги отслаби до толкова, че жълтите племена можаха да ги изтласкат от азиатския континент. 6465723,4 Преди около 85 000 години сравнително чистокръвните останки от червени хора изцяло се придвижиха в Северна Америка. Скоро преходът от суша на мястото на Бейринговия пролив отида под водата и те се оказаха в изолация. Нито. Един червен човек не се върна от тогава в Азия. Но навсякъде в Сибир. Китай, Централна Азия, Индия и Европа, те оставиха значителна част от своето потомство, смесено с другите цветни раси. 6466723.5, когато червеният човек се пресели в Америка. Той донесе със себе си много от ученията и традициите на своите древни предци. Неговите непосредствени предшественици бяха свързани с По. Късна дейност в Световната резиденция на планетарния принц но след достигането на Америките, червените хора започнаха бързо да забравят тези учения, и извърши се огромен упадък на интелектуалната и духовна култура. Много скоро те отново се предадоха на толкова ожесточена взаимна вражда, че изглеждаше сякаш между племенните войни ще доведат до бързо унищожение на този остатък от относително чистокръвната червена раса. 6467723,6. 7236 вследствие огромната деградация червените хора щяха да бъдат обречени, ако преди около 65 хиляди години като техен вожд и духовен освободител не се появи Унаму на Моналонтон. Той се здоби с установяване на временен мир между племената на червения човек на Америка и възроди тяхното поклонение пред Великия Дух. Унамона Лонтон доживя до 96 години, а неговото пристанище се намираше сред огромните сейкои на Калифорния. Много от неговите по-късни потомци се запазиха до днешни времена и принадлежат към индианците от племето Черния. Крак – с течение на времето ученията на Унамо Лонтон се превърнаха в смътни предания. Отново избухнаха междуособни войни и след този велик учител нито един вожд не успя да се здобие с всеобщ мир. Най-интелектуалните родове постепенно изчезваха в тези междуплеменни сражения. При друго развитие на събитията на североамериканския континент можеше да се появи велика цивилизация, създадена от тези умели и разумни червени хора. 64-6-9-723,8 След миграцията от Китай в Америка северните червени хора вече не влизаха в контакт с външния свят, с изключение на ескимосите до тогава, докато в последствие те не бяха открити от белия човек. За огромно съжаление, червеният човек почти не се възползва от възможността за биологично усъвършенстване за сметка на привнесена кръв от появилата се по-късно адамическа раса. Така или иначе, червените хора бяха неспособни да управляват белите хора и се отказваха доброволно да им служат. В такива случаи, ако две раси не се смесват, едната от тях е обречена. 64610723,92. Оранжевият човек. Важна особеност на тази раса беше нейният необичаен стремеж да строи всичко, каквото и да е, чак до натрупването на огромни количества камъни, само за да види кое племе ще построи най-голяма купчина. Макар, че не бяха прогресивна раса, те все пак получиха голяма полза от знанията, освоени в училищата на принца, където изпращаха свои представители. 64611724,1 При отстъпването на Средиземно море на запад, оранжевата раса първа последва бреговата линия на юг, към Африка но те така и не завояваха стабилно положение в Африка и бяха напълно унищожени от пристигналата в последствие зелена раса. 646127242 до прекратяването на своето съществуване, тази раса изпогуби значителна част от своето културно и духовно наследство. Наистина, в историята на този народ имаше период на велико възраждане, което стана под мъдрото ръководство на Пошунта, изтъкнато на тази нещастна раса, помагащи кратко в онези времена, когато. Тяхната столица се намираше в Армагедон преди около 300 000 години. 646137243 Последното голямо сражение между оранжевите и зелените хора стана в района на пониската долина на Нил в Египет. Тази дълговодена битка продължи почти 100 години, а при завършването и кратко само малцина представители на оранжевата раса останаха живи. Расейните останки от този народ бяха погълнати от зелените и появилите се по-късно индигови хора но като самостоятелна раса оранжевият човек прекрати своето съществуване преди около 100 000 години. 64614724,43 Жълтият човек Първобитните жълти хора първи оставиха лува, създадоха селища и организираха бита въз основа на селското стопанство. В интелектуално отношение те до някъде отстъпваха на червените хора, но превъзхождаха всички сангикски народи в развитието на социалния и колективни аспекти на расовата цивилизация. Различните племена се учеха да живеят заедно в условията на относителен мир и благодарение на развиващия се дух на приятелство успяваха да изтласкат червената раса успоредно със своето постепенно разпространение в Азия. 6 4 7245 оказвайки се на голямо разстояние от центъра на световното духовно влияние, те се потопиха в голям мрак след измяната на Калигастия. Но в историята на тези хора имаше блестяща епоха, когато преди около 100 000 години Синглангтон възглави тези племена и провъзгласи поклонението пред една истина: 64616724,6 оцеляването на сравнително голям брой жълти хора се дължи на междуплеменния мир. От времето на Синглангтон и чак до появата на съвременен Китай, жълтата раса се отнасяше към числото. На най-мирните на Орантия. Тя получи не голямо, но чувствително наследство от привнесения в последствие адамически род. 64617724,74 ЗЕЛЕНИЯТ човек. Зелената раса се отнасяше към най-малко способните групи първобитни хора и тя изключително отслаби себе си в резултат от постоянните миграции в различни посоки. До своето разсейване тези племена преминаваха през период на огромен разцвет на културата, което стана под ръководството на фантат преди около 350 000 години. 64618-724,8 Зелената раса се раздели на три големи клона. Северните племена се оказаха в подчинение на жълтата и синята раси, които ги порубиха и погълнаха. Източната група се смеси с индийските народи от тези дни, сред които и до сега се запазиха техни остатъци, южната нация навлезе в Африка, където унищожи също толкова от своите изостанали оранжеви роднини. 64619-724,9 в много отношения двете групи се оказаха равни съперници в противоборството, тъй като двете носеха в себе си наследствените признаци на гигантизма, много от техните вождове. Достигаха височина над 2,5 метра. Тези свойствени за Зеления човек признаци на гигантизъм се срещаха основно в Южната, или Египетска, нация. 64620-725,1 Останките от победоносната зелена раса бяха впоследствие погълнати от индиговите хора, последната цветна раса, мигрирала от изходния Сънгикски център за разпръскване на расите. 64621 Синият човек Сините хора бяха великолепен народ. Още на ранния стадия от своето съществуване те изобретиха купието и по-късно положиха началото на много съвременни видове изкуства. Синият човек притежаваше умствените способности на червения човек в съчетание с душата и чувствата на жълтия човек. Потомците на Адам го предпочитаха измежду всички останали от съхранилите се в последствие раси. 6.4.6.2.2.725.3 Ранните сини хора се поддадоха на въздействието на учителите от персонала на Принц Калигастия и в последствие бяха напълно объркани от порочните учения на тези предателски вождове. Както и другите първобитни раси, те така и не се оправиха напълно от объркването породено от предателството на Калигастия, както не можаха и докрай да преодолеят и своята склонност към кървави междуособици. 64623725,4 приблизително 500 години след падението на Калигастия се извърши мащабно възраждане на образованието, а също. Така и, макар и примитивна, но истинска и благотворна религия. Велик учител на своята раса стана Орландов, който върна много племена към поклонение пред истинския бог, наричан Върховен Вожд. Това стана най-значителният прогрес на синия човек чак до най-късните времена, когато тази раса беше изключително усъвършенствана за сметка на привнасенето на адамическа кръв. 6.4.6.2.4.725.5 Европейските изследвания и изучаване на палеолита основно се свеждаха до разкопките на урадията на труда, костите и предметите на изкуството на древния син човек, тъй като той остана в Европа съвсем доскоро. Така наричаните бели раси на Урантия са. Потомци на синята раса видоизменила се след известно смесване с жълтата и червената раси, и в последствие изключително усъвършенствана за сметка на по-голямата асимилация на виолетовата раса. 6 4 6, 2, 5, 725, 6, 6. Индиговата раса. Ако червените хора бяха най-развити от всички сангикски раси, то черните хора бяха най-изостаналите. Напускайки последни своята планинска родина, те тръгнаха за Африка, заеха целия континент и от тогава останаха там с изключение на тези случаи, когато, от век на век, биваха насилствено извозвани като роби. 64626725,7 изолирана в Африка, индиговата раса, както и. Червената почти изцяло се лиши от расовото усъвършенстване, което би станало възможно при смесване с адамическата кръв. Откъсната от останалите, индиговата раса се здоби само с незначителен прогрес, така продължаваше до появата на Орвонон, в управлението на който тя преживя огромно духовно възраждане. Макар че в последствие тези хора почти напълно забравиха провъзгласения от Орвонон, Бог на боговете, те не загубиха до край стремежа да се покланят на неведомия, в крайна сметка, някаква форма на поклонение се запазваше в тях още преди няколко хиляди години. 646277258, независимо от своята изостаналост, пред небесните. Сили тези индигови племена се намират точно в такова положение, както и която и да е друга раса. 64628725,9 тези векове бяха отбелязани с ожесточени сражения между различните раси, но близо до резиденцията на планетарния. Принц най-просветените и получили съвременно образование групи живееха в относителна хармония, макар че широкото разпространение на културата сред световните раси да започна едва след краха на този режим, към който доведе бунта на Луцифер. 646297261 от време на време всеки от тези различни народи преживяваше културно и духовно възраждане. Велик учител на епохата след пристигането на планетарния принц беше Вансант. Но ние споменаваме само тези изтъкнати вождове и учители, които оказаха забележимо влияние на развитието и духовното състояние на цялата раса. С течение на времето в различните региони се появяваха учители, играещи по малко забележима роля и в съвкупност, те внесоха голям принос в установяването на тези спасителни фактори, които предотвратиха пълния крах на културната цивилизация, особено в течение на дългата и мрачна епоха между бунта на Калигастия и пристигането на Адам. 6.4.6.3.0.726.2 Съществуват много съществени и достатъчни причини. Съществуване на плана по развитието на трите или шесте цветни раси в световете на пространството. Макар че на смъртните на Урантия не е дадено напълно да оценят всички тези причини, ние искаме да ви обърнем внимание на следните фактори. 6 Разнообразието е необходимо за осигуряването на възможност за широко действие на естествения подбор за диференцирано оцеляване на превъзхождащите родове. 646 726,42. По-устойчиви и подобрени раси се образуват в резултат от смесването на различни народи, когато тези различни раси са носители на прогресивни наследствени фактори. Орантийските раси биха могли да извлекат голяма полза от подобно ранно смесване, но при условия последващо усъвършенстване на такъв смесен народ за сметка на привнасене на високоразвитото адамическо потомство. Опит за провеждане на такъв експеримент на Орантия в днешни условия би имал катастрофални последици. 6.4.6.3.3.726.5.3 Етническото разнообразие стимулира здравословна конкуренция. 64634 726,64 Статутните различия между расите и групите вътре в една раса са задължителни за развитието на човешките качества търпимост и алтруизъм. 64635 726,75 Еднородността на човешката раса е нежелателна до тогава, докато народите на развиващи се свят не достигнат сравнително високи нива на духовно развитие. 7. РАЗПРЪСКВАНЕ НА ЦВЕТНИТЕ РАСИ 6,4,7,1,726,8 Когато цветното потомство на Съндикското семейство започна да се разраства и да търси път за проникване на прилежащите територии, настъпващият на юг Пети ледник, третият в геоложката хронология, вече се придвижи далеч в дълбините на Европа и Азия. Древните цветни раси преминаха през жестоки изпитания поради студа и лишенията на съвременния им ледников период. В Азия ледникът покри толкова обширни пространства, че хилядолетия пречеше на миграцията в нейните източни региони. И едва при покъсното отстъпление на Средиземно море в резултат от издигането на Арабия хората можаха да достигнат Африка. 6472726,9 по такъв начин в течение на почти 100 000 години. Тези сангикски народи се разпространяваха около предпланините, в голяма или малка степен се се един с друг, независимо от специфичната, макар и естествена антипатия, която веднага възникна между различните раси. 6, 4, 7, 3, 72610 Между периодите на планетарния принц и Адам, Индия стана родина на най-смесеното население, което някога може да се срещне на Земята. За нещастие, тази сме съдържаше много голям процент зелена, оранжева и индигова раса. За вторичните сангикски раси живота на юг беше по-лесен и приятен и много от тях в мигрираха в Африка. Първичните сънгикски народи, високоразвитите раси, избягваха тропиците, червеният човек се отправи на северо-исток към Азия, по петите го следваше жълтия, а синята раса се придвижи на северо-запад в Европа. 6474-727,1 Още на ранния етап червените хора започнаха да мигрират на северо-исток по край краищата на отстъпващия лед, те заобиколиха възвишенията на Индия и заеха почти цялата. северо източна Азия. След тях неотстъпно следваха племената на жълтия човек, които в последствие ги изтласкаха от Азия в Северна Америка. 6475-727,2, когато сравнително чистокръвните червени хора напуснаха Азия, те обединяваха 11 племена, наброяващи малко повече от 7000 мъже, жени и деца. След тези племена следваха три неголеми групи с смесен происход, най-голямата от които беше съчетание между оранжевата и синята раси. Тези три групи така и не се сближиха с червения човек и скоро мигрираха на юг, в Мексико и Централна Америка, където по-късно към тях се присъедини на голяма смесена група жълти и червени хора. Всички тези племена се смесиха, образувайки нова смесена раса, която беше значително по-малко воинствена отколкото чистокръвната червена раса. За 5000 години тази смесена раса се раздели на три групи, полагайки началото, съответно, на цивилизациите на Мексико, Централна Америка и Южна Америка. Освен това, южноамериканският клон наследи незначителен дял от кръвта на Дам. 64, 7, 6 7273 до известна степен ранните червени и жълти хора се. Смесиха в Азия и потомците на този съюз преминаха на изток и по край. Южното морско крайбрежие и съответно бяха изтласкани от бързо нарастващата жълта раса на полуострова и най-близките морски острови. Те са съвременните кафяви хора. 64, 7, 7 727.4 жълтата раса продължаваше да заема централните региони на източна Азия. В количествено отношение от всички цветни раси тя се запази най-добре от всички. Макар че жълтите хора от време на време участваха в расови войни, те не водеха такива непрекъснати и безпощадни войни за унищожение, както червения, зеления и оранжевия човек. Фактически тези три раси се унищожиха една друга. Още преди да бъдат напълно изтрити от лицето на земята от своите врагове от другите Раси 6, 4, 7, 8, благодарение на това, че петият ледник не се придвижи твърде далеч на юг от Европа, пътят за миграцията на тези сънгикски народи на северо-запад оставаше частично открит. И след отстъпването на ледасините хора, заедно с някои други по-малки расови групи тръгнаха на запад по древните следите на андонитите. Вълна след вълната нахлуваха в Европа, завладявайки по-голямата част от континента. – в Европате скоро се срещнаха с неандерталските потомци на техния общ далечен претец Андон. Тези подревни европейски неандерталци бяха изтласкани на юг и изток от настъпващите ледници. По силата на своето положение те веднага се сблъскаха с нахлуващите родственици на сангикските племена и бързо ги погълнаха. 64710 727,7 като цяло, на първо място сангикските племена бяха по разумни, отколкото деградиралите потомци на ранните андонити обитатели на равнините и в много отношения ги превъзхождаха. Затова смесването на тези сангикски племена с неандерталците доведе до незабавно подобряване на подревната раса. Именно това привнасяне на сангикска кръв, основно кръвта на синия човек, доведе до забележимо усъвършенстване на неандерталците, което се прояви в тези все по-разумни племена, които, вълна след вълна, се преместваха по Европа от изток, 64711727,8 По време на следващия междуледников период тази нова неандерталска раса се разпространи от Англия до Индия. Останките от синята раса на древния Персийски полуостров в последствие се смесиха с някои други раси, основно с жълтата. И появилата се в резултат разновидност, по-късно до някъде подобрена за сметка на виолетовата раса на Адам, се запази под формата на смоглите чергарски племена на съвременните араби. 647127281 Всички опити за установяване степента на родство на съвременните народи със сандийските племена трябва да отчитат настъпващите в последствие подобрения на расовите признаци в резултат от привнасенето на адамическа кръв. 64713-728,2 по развитите раси се стремяха да се заселят в северните или умерени климатични зони, докато оранжевата, зелената и индиговата раса, една след друга се добраха до Африка по отново издигналия се мост от суша, който отделяше отстъпващите на запад средиземно море от Индийския океан. 64714-728,3 индиговите племена последни от сангикските народи. Мигрираха от своя изходен център за разселване на расите приблизително докато зелената раса изтребваше в Египет оранжевата, при това изключително отслабвайки себе си, започна големият изход на черната раса през Палестина, покрай крайбрежието, на юг. И когато по-късно тези физически силни хора завладяха цял Египет, те изтриха от лицето на земята зелената раса за сметка единствено на численото си превъзходство. Тези индигови народи погълнаха останките от оранжевия човек и значителна част от зелената раса и благодарение на това смесване някои от индиговите племена бяха съществено подобрени. 64715728,4, както е видно, в началото в Египет преобладаваха. Оранжевите племена, после зелените, след които последваха индиговите, черните, а още по-късно расата, образувана в резултат от смесването на индиговия, синия и видоизменения зелен човек. Но дълго до идването на Адам сините племена в Европа и смесените раси на Арабия изтласкаха индиговата раса от Египет далеч на юг от Африканския континент. 64716728,5 приближавахме се към завършването на сангикските. Миграции изчезнаха зелената и оранжевата раса, червеният човек владееше Северна Америка, жълтият, източна Азия, синият човек, Европа, а индиговата раса се пресели в Африка. Индия беше населена със смесени вторични сангикски племена, а кафявият човек, съчетаващ в себе си червената и жълтата раси, държеше островите по край азиатското крайбрежие. Възвишенията на Южна Америка заемаше смесената раса, притежаваща определен прогресивен потенциал. Най-чисто кръвните андонити обитаваха в регионите на крайния север на Европа, Исландия, Гренландия и в северо част на Северна Америка. 647177286 в периодите на най-голямо нахлуване на ледниците за племената на андоните в крайния запад съществуваше заплаха да бъдат изтласкани в морето. В течение на много години те живееха на тясна ивица земя по край южното крайбрежие на съвременна Англия. Именно повтарящите се настъпления на леда ги заставиха да излязат в морето с идването на шестия и последен ледник. Андонитите станаха първите морски пътешественици. Те строяха лодки и се впускаха в търсенето на нови земи, в които, както те се надяваха, не ги заплашват. Ужасните нашествия от лед. Някои от тях стигнаха до Исландия, други – до Гренландия, но преобладаващото мнозинство загинаха в открито море от глад и жажда. 64718-728,7 Преди малко повече от 80 000 години, скоро след като червените хора достигнаха северо-западната част на Северна Америка, замръзването на северните морета и приближаването на локалните ледникови полета на Гренландия накараха ескимосите, потомците на коренните жители на Орантия, да търсят нова, по-подходяща родина съпътстваше ги късмет. Те успешно пресякоха тесните проливи, отделящи в това време Гренландия от североисточните масиви суша на Северна Америка и достигнаха континента приблизително 21 век след като червения човек се добра до Аляска. В последствие част от смесеното потомство на синия човек се придвижи на запад и се сля с късните ескимуси. Този съюз оказа известно благотворно въздействие на племената на ескимусите. 6.4.7.1.9.728.8 преди около 5000 години на югоисточните. Брегове на Хадзановия залив, едно от индийските племена се натъкна на самотна група ескимоси. Двете племена зле се разбираха, но скоро се смесиха и в резултат ескимосите бяха погълнати от по многобойните червени хора. Това е единственият случай на контакт на североамериканския червен човек с друга човешка раса чак до времето, когато преди около 1000 години белият човек успя да слезе на Атлантическото крайбрежие. 647 7291 в тези древни епохи борбата се отличаваше с кораж, храброст и даже с героизъм. Всички ние съжаляваме за това, че тези благородни и сурови черти на вашите древни предци изчезнаха в последващите раси. Макар, че отдаваме необходимото значение на многото постижение на еволюиращата цивилизация, на нас ни липсва величествената опоритост и висшата преданост на вашите ранни предци, черти, които нерядко граничаха с благородство и възвишеност. 64721-729,2 Представено относител на живота, постоянно пребиваващ на Орантия. Книгата Орантия Документ 64 части Съдържание Документ 66 Документ 65 Свърхуправление на еволюцията 6.5.0.1.730.1 Основният еволюционен материален живот – животът до появата на разума – се определя от формулировките на главните физически регулатори и животворещото служене на седемте главни духа в съвкупност с активното участие на опълномощените носители на живота. В резултат от съгласуваната дейност на това троиствено съзидателно начало в организма се развиват физическите условия, необходими за функционирането на разум, материалните механизми, позволяващи разумно да се реагира на въздействието на външната среда и по-късно, на вътрешните въздействия, възникващи в самия разум. 6.5.0.2.730.2 следователно съществуват три явно изразени нивана. Създаване и развитие на живота 6.5.0.3.730.3.1 област на физическата енергия, създаване на Условията за поява на разум 6504730,42 Служене на разума, осъществявано от спомагателните духове, създаване на условията за появата на духовни способности 6505730,53 Снабдяването на смъртния разум с дух, връх на който става посвещаването му на настройчика на съзнанието. 6506-730,6 Механичните, необучаеми нива на реагиране на организма спрямо въздействието на средата се отнасят към областта на физическите регулатори. Спомагателните духове на разума активират и регулират адаптационните или на механични, обучаеми типове разум, т.е. тези механизми на ответни реакции, които позволяват на организма да се учи от опита. И както помощниците на духа по подобен начин манипулират потенциалите на разума, така носителите на живота в значителна степен и по собствено усмотрение управляват екзогенните аспекти на еволюционните процеси чак до появата на човешката воля, способността да познаеш Бога и възможността доброволно да му се покланеш. 6507-730,7 Именно интегрираното действие на носителите на живота, физическите регулатори и спомагателните духове определят направлението на органическата еволюция в обитаемите светове. И именно за това еволюцията на Урантия или отвъд нейните предели винаги е целенасочена и никога не е случайна. Едно функци функции на носителите на живота.